Здравейте, вие сте със свръхчовекът с Георги Ненов, подкастът, който всеки вторник ви разказва истории, които вдъхновяват. Днешният ми гост е Павел Андреев. Той е създател на фундацията и платформата Павел Андреев, която се занимава с събиране на дарения за лечение и други социални каузи. Днес ще разберем повече за него и неговата история, а преди това искам да благодаря партньорите на подкаста, благодарение на които и този епизод достига до вас. Преминаването на свръхчовекът с Георгиянов към видео нямаше да бъде възможно без подкрепата на Динафос. Затова с Монката искрено ги препоръчваме като място, на което можеш да намериш продукти и решения за фото, видео, бродкаст и кинооборудване, както за любители, така и за професионалисти. От създаването си през 2003 година екипът на Динафос има една основна ценност – да работи за клиентите и за общността. В техния шоурум или по телефона ще получиш качествена консултация за това как лесно и изгодно да оборудваш твоето студио. Разбери повече на dinafos.bg Използвай промокод SUPERHUMAN21, за да получиш свръхчовешка отстъпка. Павел, здравей, благодаря, че прия моят покана да участваш в Сръх Радвам се, че си тук. Добре, заварил. Радвам се, че ще успея да се презентирам пред твоята аудитория и се надявам да им дам едно много приятно послание и да ги накарам да... Който не е дарител, да стане дарител. А, а който дарява и се включва в социални каузи или в каузи за лечение, да стане още по-активен и да ги вдъхновя. Могат да правят благотворителност, само да отворя една скоба, а че те могат да правят благотворителност и не е нужно да имат пари. Те могат да правят благотворителност и без да... И добри дела, да не ги наречем благотворителност, добри дела и без да... и без да дават пари. Най-малкото може да помогнат на някой възрастен човек. Те често не се нуждаят от от пари, а просто от на разговор с, с някой по-млад. Така че благотворителността има много измерения и сега ще поговорим с теб за... За, това. за мен историята свързана с благотворителност е може би нещо, което преобърна моят живот. Част от хората, които ме слушат отдавна, знаят как попаднах в свърхчовека. Преди това попаднах в Уфткан за техник. Как попаднах в Уфткан за техник... В тежък период от живота ми реших, че за да се промени нещо, аз трябва да правя добро дело и отидох и дарих кръв и това кръводаряване в началото на 2013 година, преди над 10 години вече, почти 11, вярвам, че беше а, точката на преминаване на всичко лошо, което ми случи. завъртена на колелото обратно нагоре, а, и вярвам, че когато правим добри дела и ги изпращаме, просто. Към Вселената без да очакваме нещо обратно. Хубави неща се случват, когато ние имаме нужда пък от, от добри дела, и то от неочаквани източници. Така че се радвам, че с теб днес си поговорим. Радвам се, че а, твоята платформа наистина за тези повече от две години е натрупал един а, изключителен брой дарения, дарители и така нататък. Си говорим за цифри малко по-нататък. И в контекста на това, че се приближаваме към коледните празници, а, това не значи, че само по Коледа трябва да правим добри дела и по Нова година. Ами, според мен, целогодишно трябва това да се случва. И вярвам, че нашия разговор ще започне да дава още повече яснота над а, а, причините и всъщност. А, хубавите следствия от това човек да прави добри дела, без значение дали е дарение на средства, на време, на енергия, на книги, на други предмети за нуждаещи се. Така че благодаря, че приема моята покана и че от Варна, днес си тук в София, след няколко месеца оговаряне, намерихме ден в който ти можеш да дойдеш и да разкажеш. Разкажи с няколко думи какво правиш ти, какво прави фундацията, преди да се върнем назад към а, твоето детство, твоето образование. Павел Андреев БГ всъщност към днешна дата е най-голямата платформа за организиране на благотворителни кампании а, за лечение и за а, всякакъв вид социални каузи. Тоест в платформата може да стартирате кампания не само за лечение на а, ваш близък или за вас самия, а, но и за различни социални каузи. А, мога да ги изборяя много често, се набират средства за, а, за изграждане на храмове, за ремонти на храмове. По празниците се набират средства за възрастни хора, често се събират пари за животни, за деца се събират доста средства и разбира се, за лечение, където аз съм фокусирал, фокусирал съм платформата в това да подпомагаме хора в лечение, защото считам, че кампаниите за лечение и кампаниите за образование, това е лично мое мнение, като не на платформата, е лично мое мнение. Смятам, че тези а, два вида каузи са най, имат, най, могат да направят най-голяма промяна в обществото. Страхотно. А, разкажи ми малко повече за това как за две години се изграждат толкова мащабна платформа. Просто с няколко думи, за да може. З, з, много често съм чувал обратна връзка от а, дарители, от хора, които за първи път а, виждат платформата, или хора, които от няколко месеца я е наблюдават и казват ти как изникна. За, за един, две години като срок за развитие на каквото и да е, е, изку, е изключително кратък период. А, особ, а, особено ако го отнесем към, а, към платформата, това е много кратък срок и на някои хора може да им изглежда като успех за една нощ. А, това категорично не е така, никой не може да направи такова нещо за една нощ. Всъщност, правих си ретроспекция назад, а, това, което съм започнал да работя на 20 години. И упоритостта, и трудолюбието ми всъщност в момента чрез платформата дават своите плодове. Аз съм род... на 32 години, съм родом съм от град Добрич и съм учил тук в София в Университета по строителство, архитектура и геодезия. А преди това съм завършил езикова гимназия като. Коя като... да, е Uh, в uh, в Добриче Геомилев, но аз завърших в uh, Варна. Казва се първа езикова okay. uh, гимназия, но в Добриче Геомилев запознат се. Uh, uh, голяма част от uh, моите съученици, тъй като съм от езикова гимназия, заминаха в чужбина. И това, което. Аз видях, докато все още поддържах контакт с тях е, че те родителите им дават средства за тяхното обучение, но допълнително така е прието в чужбина масово правят. Така те работят допълнително. А, и аз идвайки в София и започвайки да уча в университета, тук, тук в България не е точно така. Тук масово семействата помагат на децата, включително и на мен ми помагаха, но аз казах: щом в чужбина могат да го правят с езиковата бариера и защо да не го правя и аз, първата година не започнах на работа, втората година си намерих работа по специалността, неплатена. Тоест, това го подчертавам, защото в днешни дни хората искат да започнат да получават пари веднага, много и да им се цени труда, но всъщност аз започнах без да без да получавам заплащане, считам това за правилно решение в а, втори курс. И аз не прекъснах да работя през а, цялото време. Сега от дистанция на времето, съзнавам, че това е било изключително правилно а, решение. Аз вярвам, че труда краси човека. А, и това, че съм започнал, към днешната дата го оценявам като изключително добро решение. Mm -hmm. През а, следването съм сменил различни компании при завършването си така се тече живота ми, че аз се прибрах в а, град Варна и там стартирах работа в а, една строителна компания, която беше към него момент малка, но заедно с нея аз пораснах, тя доби доста големи размери и аз успоредно с нея се развивах. А, тук между другото може да направим една референция към, а, мисля, че Джак Ма имаше едно а, не точно интервю, а Приказка, че в първите, в началния етап на живота се трябва да се учиш, вторият етап е да намериш ментор. Аз, може би, без да искам в него момент, попадайки в тази фирма на 24-5 години, всъщност собствениците до някаква степен са станали мои ментори. Без да го осъзнавам, аз към днешна дата връщам времето назад и ги мисля тези неща. Дори в момента, докато говоря, ги, ги, ги обмислям. И тази компания, в която попаднах, беше много малка. Почти нямаше разделение на отделите и всъщност на един човек се налажда да съчетава много, много, много позиции което всъщност на мен ми изигра много добра роля, защото аз успях да премина през абсолютно всички а, отдели в рамките на 7-8 години, през които аз работих на едно място. Аз стоях само там и само там работих, без да смерям фирме. А, всъщност това нещо ме а, изгради и като как да кажа, и, и ме научи да работя, а, и ме научи на работна етика, на това а, какво е да си коректен от а, собствениците, като предприемача, ведях... Видях всъщност как се прави бизнес от хора, които нямат ще го кажа в кавички гръб. Те са абсолютно self-made и... са му изградили успеха си. Точно така, от нулата. Абсолютно от нулата. И имали са едно огромно желание, което е било оценено от техните партньори. Коректност. И аз ги видях тези неща. Работих в в с техните принципи, с техните разбирания. И това оказа много, а, много важна роля. А, и трупайки този опит 7-8 години, след това той се предаде и на, и на фундацията. А, и за някой може да изглежда, че аз съм изникнала и така, а, изведнъж и ни бомбастични милиони, стотици хиляди дарения. А, но всъщност, аз във фундацията в рамките на две години, делонощна работа, не е само на мен, но, но и на колегите ми, а, и, и как да кажа, правилна етика на работа доведе до този резултат. Тоест аз съм започнал на 20 години да работя, в момента съм на 32 и да, да, бих казал, че качествата, които имам и, и платформата като резултат, са резултат от 12-годишен постоянен труд, а не от две години съществуване на. На платформата. Аз много вярвам в това, че хората надценяват това, което могат да постигнат за една година и подценяват това, което могат да постигнат за 10. Точно така. А, кажи ми сега какви са резултатите към момента нали, на платформата, за да може да се върнем назад малко във времето и по, така, да. Да, да минем през конкретните стъпки в живота ти. Ами... защото каза бомбастични суми и просто, просто да маркираме тук какви са сумите. Сега, бомбастични за България. А бомбастични за България означава за две години. А човек като мен, съвсем обикновен, редови граждани, който никой не го познава, а за две години в платформата успяха да съберат почти 15 милиона лева от около 280 хиляди уникални дарения. Към момента има 280 активни кампании. Приключилите може и да са хиляди. Не мога да кажа колко са приключилите кампании yeah. в платформата. А за мен това са повече от страхотни резултати. Аз не мисля, че Uh, винаги казваме, можеше да направим още нещо. Аз мисля, че ние не можехме да направим повече. Мисля, че направихме, аз и колегите ми направихме максимума. Uh -huh. uh, и го казвам, много-много съм анализирал и наистина мисля, че ни направихме максимума, uh, който, който можеше да се. Но направим. не планирате да спирате, така че това си е това си процес, който си uh, действа. Колко човек сте в екипа? Uh, Твърдото ядро е между 9 и 10 човека, няма точно да кажа, и има още 4-5 човека, които няма възможност да ги поддържам постоянно, но използвам услугите им винаги, когато имам нужда, така че се върти между 10 и 15 човека. Прекрасно, супер. Ами това е наистина похвално обема на работа, която сте свършили до тук и да поддържате 280 активни кампании е страхотно. Да се върнем назад във времето, нали, ще се върнем, естествено после пак към платформата да изградим малко повече контекст за теб самия, за това, което е формирало като човек, като принципи, като желание да бъдеш сползва от останалите. Нали? Знаеш, че свърх така възникна. Uh, кое е това нещо, което промени живота ми към по-добро. Ми е един подкаст, в България няма такъв и ми дай да направя. Uh, разкажи ми малко повече за теб, за твоето детство в Добрич, uh, за семейството ти, как си решил, как си избрал да учиш физикова гимназия, кога си се преместил във Варна. Да започнем от началото. От началото, да. Uh, майка ми е медицинска сестра, баща ми е uh, моряк. Mm, родом сме от uh, Добрич. Как съм избрал да бъда в физикова гимназия в Uh, в момента, в който реших да, uh, да кандидатствам, а, uh, някак си от само себе си избистри това нещо. колебанията бяха дали да бъде математическа гимназия или езикова гимназия. Решихме да, да, е езикова гимназия, за да мога да, да науча езици. Uh, общо взето така, така се, така се получиха нещата. Uh, абсолютно обикновено семейство uh, от малък град, Uh, за да аудиторията <същи> представа за мен. Um, т т т това бих казал, че вече в, а, след, а, след като завърших езиковата гимназия, mm. трябваше да се насоча към някаква специалност. Как изберат това? Защото сега обикаляки България, на учениците <същи> им е трудно да си изберат какво искат да учат. Ами. До, доста е странно. Това, което а, ме водеше, че исках да бъде... М но аз много добре си спомням. Използвах думата сериозна специалност. Какво е сериозна специалност? От малък съм искал да бъда сериозен човек. Е, а, сериозна специалност. А, да, два бяха университети, към които на, основно насочих а, усилия. Една специалност беше в а, Университета по архитектура, строителство и и градоустройство, строителство на сгради и съоръжения специалността, а другата беше в техническия университет. А, нещо свързано с компютри беше, но не мога в момента да сетя точно как се казваше специалността и на двете места. Компютърни системи и технологии. А, е. те КСТ. да, да КСТ беше и на двете места а, бях пред. Също аз кандидатствах и в други университети, mm. но тези бяха основните, които mm. така се бях, бях насочил. И, и трябваше да избера между двете специалности. Мислих, разсъждавах и някак си строителство на дела. Вече постъпвайки в, в университета, нямам представа на база на какво, дали на възпитанието в семейството ми. Uh, и на роднините ми, дали нещо вътрешно е повлияло. Тогава нямаше подкасти, нямах достъп до тази безкрайна информация и да, uh, да черпиш опит, например. Uh, ето, ето, тук е бил Васил Терезиев. Може да черпиш два часа опит, гледайки Васил Терезиев. Uh, тогава нямаше такива възможности. И ако си отвътре. Три часа, извинявам извиня. Три часа. Мартин вече в три часа, Васил Терезиев в три часа, Райчо Рече в два часа. Uh, много от хората, които са изградили предприемачката екостема. Аз, аз не знам защо децата в а, днешни дни не могат да изберат. А, могат просто да отворят а, твоя подкаст да, да, и да гледат. А, това е нещо, което би ги посъветвал. А, но, но тогава, при мен, нещата бяха на интуиция. А, влизайки в университета, университета по архитектура, строителство и геодезия, те учи как да бъдеш проектант. А, в строителството се дължи, да сидели на проектиране и изпълнение. Най-грубо казано. Yeah. Като а, с постъпването там, аз честно казвам, като кандидат, изобщо, не осъзнавах, че така се деля строителство, но с постъпването там вече ми се избистри а, в първи курс картинката а, и започнах да мисля, всъщност аз искам да стана проектант или искам да стана строител. А, в края на първи курс си намерих първата, първата работа в... Строителна фирма, която се занимава се с изпълнение. Тук а, не в София. Е, тук в София. Не, не, не М -м. е с а, проектанска дейност. И а, в момента, в който стъпах на, а, на обект, а, в момента, в който М -м. започнах да работя с строителните работници, с техническите ръководители, с а, а, офиса, който администрацията на, на всяка строителна фирма, която задава тона и пътя на работата. Разбрах, че определено това е нещо, което искам да правя. Аз тогава бях на квартира с няколко момчета, малко по-големи от мен, които. Едното от тях също беше в университета, той беше архитектура. Той пък, се спомен, тъй като е минало доста време, но той мисля, че се беше насочил в сферата на проектирането. И аз можех да видя каква е работата и на проекта. Същинската работа. Не е някаква украсена. Същинската работа каква е. И така още в края на първия курс. Аз бях сигурен, че няма да проектирам, но активно ще се занимавам с строителство. Първата компания по спомен сви работата и ме освободи след това. Изобщо не съм се бавил. Намерих си друга работа, отново, отново с изпълнение. В строителство е така, че има работа и се вземат хора. Когато намаля работата, се освобождава. Разбира се, когато започне да се свива работата, се освобождават хора като мен, стажанти, които не могат да бъдат поддържани. Това е съвсем а, нормално. Въпреки, че ти не си взимал заплата? В във първата фирма не вземах, но вече във втората успях да, да се докопвам до 25 лева на ден. <laughs> така че а, там получавах пари, но пък свиха работата и съответно... А... Добре, аз искам да те върна малко да. назад, а Добре. тъй като аз самия имам много добър пример свързан с строителство. Добре. Какво имам предвид? Имам предвид, че дядото на който съм Кръстен, дядо ми Георги, той беше строителен техник, той беше началник на а, обекти, бригади, взимаше, водеше ги на определени места, съблюдаваше ги, караше материали, общо взето правеше всичко. И аз от дете, може би 4-5 годишен, всяко лято, което прекарвах в Горна Реховица, а той живееше в едно село, а дядо ми специално за да се грижи за неговата майка, а, моята прабаба. И той се нажи глуби, каляше обекти от железарци, което е преди Антоново, до павликени. Общо за целият този район, той нали, ходеше и посещаваш такива къщи, хотели, всякакви различни места, едно от най известните места, които подозирам, че голяма част от хората, които са били в Арбана и са да се хранят там, има една механа, извора се казва. А дядо ми беше човек, който изгради там с неговите работници басейна, водопада, който е в, в самата механа. А, и аз си мислех дълго време, че аз да занимавам с строителство, тъй като той беше моя ролеви модел. Да. Той беше за мен най-важният пример в моя живот. И а, той самия няма висше образование, Просто е бил неблагонадежден, за да има висше образование, за жалост. А, но въпреки това е един от хората, които са построили целият център на Горно-Раховец. Той е бил във всеки един от тези обекти, които са а, а, общината, а, там, а, сградите по центъра Гума, хотел Раховец, всички тези мест, места и неща той ги е изградил. И всъщност беше много разпознаваем в този град до такава степен, че при на сватбата на баща ми, при на половината град беше поканен на да. сватбата му. това е, съм гледал снимки, хорото, което минава по цялата главна улица, някакъв абсурд. А, и съответно и на неговото погребение, а, което се аз през. Той почина 1 ноември, затова Деня на Будителите не ми е много важен празник. Просто чисто а, имам а, не е много хубави спомени от този ден. А, всъщност имаше адски много хора, които искаха да го изпратят последния му път, защото той беше направил много за крада си и за общността, в която е живял. Та, дълго време преди да попадна в немската гимназия, физикова гимназия, която в София, най-летното училище. И ти си бил в физикова гимназия? Да, съм бил в немската гимназия а, в София. Първото ми гадже беше от езиковата във Варна, така че а, имам много познати и приятели от там също. Та, а, си мислех, че аз стана строителен техник искам да бъда като дядо ми, но просто ме приеха в много по а, такова елитно училище, mm -hmm. което mm -hmm. бях постигнал по-добри резултати и не, не поех по този път, но това е част от моя живота. Тоест ни до 12 клас с теб сме вървели, се едно успоредно. Да, да, бе, да, това е нормално. А, и за мен всъщност това, че попадаш в такъв тип среда в гимназията, те кара да искаш нали, да си по-амбициозен, защото другите са амбициозни деца Та, и така. Да. И, а, нали, отивайки в университета да учиш сериозна специалност, аз просто исках някаква специалност. Просто не знаех изобщо да. какво ми се учи. А, да те попитам, как, при условие, че ти си далеч от родителите ти, нали, те ти помагат нали, за да се учиш, но все пак решаваш да запишеш, да, у... да работиш нещо, което не ти дава пари. Тъй като в момента много е насочено всяко решение към какво ми носи средства. И една препратка към LimeChain епизода с Жоро Спасов, който е един от съоснователите на LimeChain, той и те са партньори, приятели на подкаста, той им беше казал най-добрият съвет, който мога да дам за един начинаещ програмист, според мен това въжи за абсолютно всяка сфера на живота, е търси в първите 5 години от живота си работа на места, където можеш да научаваш, а не на места, където получаваш най-много пари. Защото това те изгражда и като знание, като умение и твоята история днес ме връща буквално към неговия съвет. Така че, а, разкажи ми как, как си разсъждавал, за да вземеш това решение? Ами, ти, ти го каза всъщност в началото, когато нямаш никакъв професионален опит и изобщо какъвто и да е опит, а, ти трябва да го вземеш от някъде. Uh, да се научиш, например, да строиш строителството е за наят. Uh, ти каза, че uh, твоя дядо е uh, бил без строително образование, но строителството без е be, да, no. а, без више. Той е бил строителен техником, mm -hmm. да. Uh, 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 строителството е за наяд. дори без техникум ти можеш да станеш уникален строител. Uh, дори строителен работник, строителен техник на строителния техник е. Uh, Проджект менеджмента, строителство, казва, ръководител, а, проекти. А, управител, изпълнителен директор на фирма. Не е нужно да имаш образование за, за това нещо. А, желателно е, но не е нужно, защото строителството и смятам абсолютно всяка друга работа е за наяд. А, за да за да го вземеш този занаят, той, той не се взима. Ти трябва да го откраднеш. За да откраднеш а, занаята според мен, младите горещ съвет към тях. Смятам, че ако ме послушат, никога няма да сгрешат, за да откраднат занаята, ти трябва да отидат при някой с опит. Например, на 40 на 50 години, а, който е утвърден, и трябва да покажат. М коя е точната дума, м може би смирение, покорство, да покажат на този човек, че те. Искат да научат занаята от даденост. е, това е, е елегантният начин да, да откраднеш занаята от а, един, един опитен човек, защото не съществува, не съществува но нормален човек с голям опит а, на възраст между 40 и 50 години, който да не иска да го а, предаде нататък. А, хората в тази възраст говоря интелигентните хора, а, се се изкачили до такова а, стъпало в пирамидата на масло, кое, кое, което те вече а, вътрешно изпитват желание да го предадат. А, така че младите хора, ако покажат а, желание, ако покажат отдаденост, ако не са от типа аз всичко разбирам, аз всичко знам, повече знам от вас, ние сме отново поколение, което сега тук ще проверя в телефона, а, това забързаното, забързания живот а, на, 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 на младите всичко да става веднага. това е на страна. отивате при човека, който е вашия ментор, казвате му, искам да крада за наято теб. Дори, точно е така директно да му кажете, искам да крада за наято теб, този човек ще ти дари абсолютно всичко. Закачаш се за него 2, 3, 4 години и стискаш зъби. А, аз това нещо, когато съм го правил, никой не ми го е казал. А, тогава нямаше къде да го вида, mm. да го видя, да го прочета, да го чуя, а ми е дошло отвътре. Mm. Как е станало, не мога да кажа: нямам обяснение, но а, това, е, се оказва към днешна дата, 10 години по-късно. За мен това е правилната формула. А, и това, което м виждам, и с хората, с които говоря, а, все още това е формулата за да, да успеш да се yeah. изградиш. И бих казал, че дори прави добро впечатление да кажеш, не искам заплащане, искам да взема знания. Знанията струват много повече от парите. Като стъжан, каква заплата ще вземеш? 500 000, 2000 лева. 2000 лева няма да ви оправят в живота. С 2000 лева, които ще ги вземате, да кажем, 5 месеца в някаква стъжанска програма. Това не са пари, които могат да ти оправят в живота. Но пет месеца а, на място без пари, но при изключително добър ментор е нещо, което е. А, ще промени живота. Пет месеца с човек, който ви е ролеви модел и на когото искате да поддържавате и в нищата, която искате да се развивате, не да ви дават пари. Младите трябва да дават пари за, за това нещо. А, на мен ми е дошло отвътре. Очудвам се, че ми казваш, че в днешни дни младите не могат да се ориентират. На мен ми изглежда доста лесно да, да се ориентираш. Парите не бива да бъдат ворещо. На мен семейството ми е давало средства към момент. Аз истината е, че не съм имал нужда от тези пари, но кой млад човек в София студент, първи или втори курс, няма нужда от допълнителни 500 лева. Ням, ням, няма такъв студент. Но по-важното от тези 500 лева е знанието, което ще получиш. И, и, аз, между другото, към днешна дата започвам да звуча като а, възрастен човек, за <сък> <сък> какъвто не съм имал. Обаче аз помня а, конкретни а, моменти, думи от хора, които съм бил закачен към тях да ме учат и просто изникват в, в съзнание. Дори, дори има моменти, в които аз попадам в някакви ситуации и се сещаме, е този човек, спомням, като ми ги обясняваше тези ситуации, казваше как да, като например такава е ситуация, ако сега в момента ти излиза някаква задача, аз продължавам да работя по този начин а, и темпото е много високо. Да, и излезе ли ми задача, без значение тази задача колко голяма е, аз я хващам и я отмятам на, на момента. Не оставам работа за утрешния ден. Работата, която идва, трябва да бъде свършена днес или трябва да, да бъде започната да се върши днес. А, такова е нещо като днес излиза задача, аз ще се впиша и ще оставя за утре аз не работя на този принцип. В момента, в който дойде задачата, веднага тя трябва да започне да бъде работена и да се случва mm. нещо. Понял, това е съвет, който ми беше даден от един строителен техник uh, тук край, край София. Uh, и считам, mm. че примерно този тип на работа е много, много добър. Добре, като завърши образованието си, разсъждавал ли си как да продължиш кариерата си? Защо се върна във Варна? Да. Какви бяха моментите, които. Защото върши, целият ни живот е изпълнен с такива мигове на вземане на решения. И аз твърдя, че ако имаме осъзнатостта какво решение вземем, какви са плюсовете и минусите, винаги вземем по-правилните решения. Да. А, при мен се последния начин нещата. А, на 24-5 години, когато приключваше образованието ми, бях попаднал в строителна компания, която не бях доволен от а, условията в строителната компания и бях на кръстопът. Всъщност, какво да правя? Дали а, да остана в София? Дали да не се потърся работа в чужбина по това, което а, работя? Много, в много труден момент бях а, поставен. В същото време. Uh, завършвайки, аз нямаше да получавам, това е проблем и към днешен ден на моите, нямаше да получавам достатъчно пари за да водя този начин на живот, който искам. Като тук не говорим за разучителен начин на живот, тук говорим за база. Базовия начин на живот. Uh, в Софи бях си направил сметка, че аз още трябва да започна втора работа, но аз не исках да започвам втора, по-низко квалифицирана работа. И бях на. Това е стандартен кръстопът пред всеки млад човек. Mm. Подозирам, че попада в такъв момент. И казах. Говорих с баща ми тогава, тъй като той е моряк. Няколко месеца е тук, няколко не. Беше се попаднал точно в момент, в който е в България. И поисках подкрепа от него за няколко месеца да. Не мога да взема решение. Обясних му, че не мога да взема решение, че. Средствата, които изкарвам тук в София, не са ми достатъчни. От самата работа не съм а, доволен, но, но не мога бързо да отреагирам, да си намеря друга работа. А, и му казах, че искам за няколко месеца да се пребера във Варна. Така се случиха нещата, че м докато водим тези разговори, аз започнах да разглеждам а, обяви за работа и пуснах няколко биографии в а, фирми във Варна. Напуснах си а, работа, тръгнах да се прибирам. Да събирам багажа, да се освобождавам от квартирата. И ми се обариха от една от фирмите във Варна и ме поканиха на интервю. Аз се пребрах във Варна, отидох на интервю, харесахме се и аз буквално приключих работа си и след 5 дни бях започнал на ново място във Варна. Това беше момента, в който от 5-6 години живот в София, работа, университет, аз смених града. Честно казано, към него момент. Аз не исках да сменям града. Аз и към, към теншната дата го смятам, че в България държавата ни така е устроена, че всичко е в София. А, и, и, и ако искаш да се образоваш, ако искаш да срещнеш млади, интелигентни, проактивни, успяващи хора да се развиваш, определено бих казал, че най-правилното място, не само, но най-правилното място за мен, спрямо моите разбирания, е София. А, и към днешната го смятам, и тогава смятах и, и чувствах, че, м че правя грешка, но нямах друг избор а, в него момент. А, и, и се върнах Варна и започнах в, а, в тази компания. Към, към него момент тя беше изключително малка с много, много малък екип. И а, тогава започна а, работата ми в, а, в нея и да разкажеш ли малко повече за работата, там? Сега ли е момента да сега го Сега ще това. разкажеш, ама Добре. първо искам да те питам нещо. А, тук ми направи много добро впечатление това, че каза, че си искал да си осигуриш време, в което да, да помислиш. Аз тук в записките си го записах като буферно време, в което се чудиш сега какво е решението, което трябва да взема и си осигуряваш това пространство за мисълта да, да не взимаш прибързани решения. Тоест, когато се появява възможността за работа в този период, тя да идва бързо, но ти не си се създал очакване, че бързо ще си намериш работа и не си се очакване, че бързо ще вземеш това решение. Това, че възможността идва и ти я взимаш, е, е плюс който не те, не те а, товари, не те тормози. Не си бил задължен да я вземеш, просто си, а, тя е била усетил си го като правилната работа в, в точно този момент. Ами, аз това не го обясних, но. Ам аз вярвам в uh, law of attraction, да. вярвам в закона на привличането. Uh, закона на привличането това го изповядвам изключително силно. <laughs> uh, и um, вътрешно се създавам сам а, напрежения. А, на, на, ще кажа във връзка с хващането на тази работа. А в момента, в който аз казах на баща ми, че искам да се прибера, се чувствах много неудобно, защото като, като пораженец, който е отишъл и, и всъщност в един момент... Да, и аз започнах да се... Да, буквално сега, докато си говорим, ми, ми се възвръща тия мисли. Аз започнах да се потискам, започнах да се чувствам, че семейството ми е помогнало. Аз а, какво правя? Връщам се като пораженец. Аз съм чел на война и се връщам като пораженец. Което е по -на глупост всички млади да не разсъждават по този начин. И вътрешно аз се създавах да, баща ми никога няма да семейство, ми, никога няма да ми каже, не се връщай. Обаче вътрешно изказвах се сега, трябва да се намери работа, трябва да се намери работа, трябва да се намери. Ставам, лягам, ставам, лягам, само това си мисля. Как сега, се върна, по най-бързия начин трябва да се намери някаква работа, за да не бъда в тежест на семейството ми. И всъщност, според законите на привличането, това стана така. Uh, и много-много други неща в живота ми се случвали mm. точно на този принцип. В момента, в който аз започна да мисля нещо, за много кратък период то се, uh, то се случва. Разбира се, полагаше усилено. Без mm. да си пуснеш биографията, няма да се случи. Uh, но пък само пускането на биографията не е достатъчно. Но бих казал That's на младите да не създават в главата си uh, такива времеви um, рамки, да се притискат. Uh, семействата им никога няма да ги оставят. И бих казал, че това е грешка, но... И да не си дават някакви безкрайни а, почивки, защото а, когато си млад, е момента, когато трябва да се развиваш и да работиш здраво и, и да бъдеш стигнат и, и на мускули, защото. За затепидва по-младото поколение, а, то става още по-бързо още по се развива. Така че аз не съм и голям привърженик на тези големите почивки. Нещо умерено. Да, тоест да. да събереш мислица. Да, то е спектър, в който трябва да бягаш от крайностите. То, точно така. Крайностите са. Е винаги, винаги баланс. Винаги тоест, трябва да има баланс между нещата. Да. да ам... Тук едно, едно от моите наблюдения е, че. Хората знаят а, какво не искат, но не знаят какво искат. Не отделят достатъчно време за да помислят за нещата, които искат да имат в живота си. Точно така да, да. И а, знаят какво не искат, обаче всъщност а, не отделяйки време да помислят над... Добре аз каква работа е търся с какви колеги? Къде да се намира? В смисъл как да, как да мога да пътувам до нея? Пример мога да ти дам, аз си намерих една работа, която а, само а, да мога да, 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 да ходя на работа и да се връщам, беше повече от половината от заплатата ми за гориво. Да. Което беше нали, Това се струва, ако имаш добър ментор там. Иначе аз не се струва. Струва си, ако е инвестиция. се ако гледаш, аз точно така, инвестирам точно така. в това да съм там, за да научавам, М -м -м. но ако си там чисто оперативно да вършиш неща и да си отделяш времето за да работиш за някой, без да научаваш нищо и да получаваш знания или умения или достъп до хора, които ти няма как да имаш достъп до тях, не си заслужава. Но а, тези уроци се учат с грешки. Точно така. А, и тези грешки трябва да бъдат допуснати. Понякога грешка е а, започваш работа и тази работа за тези 6 месеца, които си пробен срок, си кажеш, това е такъв тип решения, такъв тип работа не бих работил повече, защото това, това и това не отговарят на моите ценности, а, начинът по който работим, не отговаря на, примерно, не е честен, открит, директен, а, това не, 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 помага на никой. Това, е, не, това са неща, които ние ги научаваме, докато сме вътре. И отстрани може да изглежда прекрасно и на интервюто могат да ни кажат всичко, което ние искаме да чуем, но работата е работа и ти се учиш докато я правиш. Точно така. А, така че нали, се радвам, че обръщаме внимание и на това. А, да разкажи ми за това, как си израства един човек, нали, извън София, в а, малка компания, която пък а, с силата на твоите усилия на тази на твоите колеги, става голяма компания. А, какви неща се научават? Ти, както каза и по-рано, имаш достъп до всичко, което се прави вътре, защото той като стартъп. И всеки прави всичко. Малко повече от стартъп, но горе-долу да. нивото е същото. Да, с да. големи очаквания, защото това е на строителния бизнес, там се работи с голям капитал, има, имаш срокове, имаш много голяма законова рамка. В старата път, да имаш някакви ам, цели, ама те, те цели са по-скоро пред теб и пред евентуално, ако имаш някой инвеститор. И това се нарича рисков капитал. А в строителството капитал е реален капитал, събрани пари от едни хора да се построят едни сгради. Да, точно така. Ам... Искам само нещо да кажа допълнително Взглес. за работата. Се не мога да кое беше, коя книга четох, но а, там а, хората говориха а, че ти, когато се търсиш работа, ти трябва да знаеш какво искаш да получиш от тази работа. Ако ти само ще ходиш да работиш и да получаваш една заплата от тази работа, това определено не е работа за теб. А, работодателя и ти трябва да се срещнете м, като цели, като принципи. Тогава ти ще бъдеш удовлетворен от работата и тогава а, няма да работиш за без пари. Връщам още по-назад на първата ми работа. Която, на която работих без пари и ти каза, че си пътувал много и трябваше да даваш за пари. Всъщност аз на първата работа, на която работих без пари, ми се налажаше сутрин, за да отида до обект обекти, вечер, за да се пребера, сутрин час половина и вечер час половина. Три часа на ден аз губих а, при работно време от 8 до 5, сутрин губя е, час половина и вечер час половина, за да се пребера, за да отида да работя без пари, но пък да се уча. А, така че не всичко опира до заплата. Ако служителите трябва да гледат всъщност на компаниите, да, да видят какво ще научат и какво ще вземат от тази компания, а, различното от заплатата. В край на ще трябва да се гледа заплатата, но в началото е добре да се гледа и какво друго, освен заплатата, а, ще вземеш. А, връщам се на, на момента с. А, когато а, стартирах в а, тази малка фирма, а, аз вече горе-долу бях понатрупал. Някакъв а, опит, а, и може би ми помогна това, че а, екипа беше малко от друга страна, имаше глад а, за кадри, а, и тези неща, когато се премесят заедно с това, че на мен наистина много ми се работеше, а, се получава момента, в който на тип ти се дава шанс и възможност да излезеш на преден план и да започнеш да поемаш отговорност. Посланието към младите е да поемат отговорности с риск да се провалят. По-добре е да поемеш отговорност и да се провалиш, отколкото да не поемеш отговорност. И, група, и груповата отговорност не е а отговорност. Да, груповата отговорност е най-лесен да. начин да избягаш отговорност. Абсолютно. Само раз, развий малко тезата, защо е важно да поемеш отговорност, тъй като хората бъркат отговорност и вина. Ами ти по-рано, всъщност основата на въпроса ти беше как аз съм се развил, развивайки се с фирмата. А, за, за всеки човек, без значение дали е мъж и жена, без значение дали е млад или по-възрастен, без значение дали е, говорим за професионално развитие, за бизнес, а, за личностно развитие, развитието става през преминаване а, през трудности. Няма друг шанс да се развиеш. Най ако някой си мисли, че прочете всички всички книги на Рей Далио и ще стане а, велик, няма да стане велик. А, ще стане велик, обаче когато мине през много трудности и е това е начинът да, да израснеш. И така се получи, аз попадайки в малка компания, която ми даде шанс, защото на мен ми беше даден шанс. А, аз, може би, по някакъв начин съм го провокирал и съм искал да го получа и съм го поискал и съответно съм го, ми го дали този шанс, но аз тогава започнах на всекидневна база да се задлъсквам с много проблеми. Uh, и проблемите и трудности са нещо, което изгражда характера. Uh, uh, що се отнася до отговорността, трябва да се поема отговорност, за да може да се сблъскаш с трудностите. Когато се сблъскаш с трудностите, веднъж се провалиш два пъти, три пъти, но след това ще натрупаш опит, който на четвъртия път ще даде възможност да, да поступиш правилно. Така че това е причината да трябва да, младите да поемат отговорност. И не само младите, всеки трябва да поема отговорност. А, uh, ти аз сме си виновни за това, което на нас не се случва. А ако някой си мисли, че на мен ми е виновен някой друг, виновен ми е кмета, държавата, партията, вече времето е друго. Ние живеем в капитализъм. Капитализъм е, не е най-доброто, но е най-доброто, което е измислено в момента. Вече няма я държавата, няма я партията, която да подкрепя хората. Така че всеки е сам на 100% отговорен за това, което му се случва. Не е работодателя, не е жена му. На мен, когато ми се случи някакъв проблем на работа, в къщи, на улицата, първото нещо, което ми хрумва е какво аз направих, за да ми се случи този... Обръщам се към себе, mm -hmm. се търся проблема в себе. Той може да не е в мен, но ако, не е, в... ако е в мен, го поправям. Ако не е в мен, си казвам как мога да избегна тази ситуация. Най-малкото, дори за, за агресията на пътя аз предпочитам. Аз предпочитам да отстъпя в момента. А, някой да направи нарушение, да, да свали прозореца, да му напсува. Аз предпочитам да го приема това нещо и да продължа напред, колкото аз също да сваля прозореца и да почна да се разправя, да сляза от колата, да се караме. А това е съвсем такъв а, малък а, пример обикновен за да доби аудиторията през това. Предпочитам да го приема това нещо и да продължа напред. Мене живота ми не се променя с това, че някой ме е нагрубил. Или а, с това, че съм се провалил с нещо малко. Няма значение. Продължавам напред, а, вземам си полуката и действам. Това е като принцип. В, а, ползвам го като да. принцип в живота. Така подхождам към, към трудностите. Аз, а, като попадна в някаква ситуация, която е предизвикателна и трудна, обикновено се задавам въпроса това зависи ли от мен? Тоест, има ли нещо, което зависи от мен, което мога да направя или не? Това е а, много добър вариант, ако имаш стрес от, стрес от това, което ти идва да. на главата, да се да отърсиш от стрес. Аз да. правя абсолютно също. Перфектна техника да свалиш стреса от себе се. Аз не се справям успешно с, с не това нещо. Работи, не винаги да. работи. Ръ... Осъзнатостта, а, че това помага, понякога не работи. Аз самия а, се поставям в ситуации, в които Бягам от притеснение и от съжаление. Това са неща, от които всячески гледам да не, да не ме са, държат градирам, в стрес, да. защото са огромни стресори. А, и искам да, да бъда да живея спокоен живот. Обаче също времено с това а, има моменти, в които този, инструмент този инструмент, тази техника много ми помага, но и в моменти, в които просто о, и аз съм човек и аз се оставям да бъда залято тия вълни на... Абсолютно. Да се сега, какво, ще, какво решение ще вземат хората, примерно някакви такива неща, които какво ще си помислят. какво, какво ще е... помислят. Да. Та, как, как, тези неща, които ти придоби като знания, ти каза 8 години? 7-8 години. 7-8 години те, ти помогнаха да създадеш фундацията, платформата. Как дойде изобщо тази идея? Как реши да напуснеш Подозирам добре платената си работа, след като толкова дълго време си се отдал на тази компания и те резултатите идват, както с си говорихме в началото, следствие на натрупването на, на действия, на, на, на генерирането на стойна за организации за да се създаде тази платформа. Има ли някакъв пръст тази ситуация, която се получи с Help Karma? В подкаста са ми гостували, разбира се, и Жоро и Иван Гойчев от Подкрепи БГ, което е платформа, която създадаха именно за да не се случва повече тип Help Karma неща. желанието ми да създам платформа няма абсолютно нищо общо с, с Help Karma. Не е провокирано М -м. от този скандал, който се получи. А, по-скоро е друга причината. Mm -hmm. Не знам как ще прозвучи на, на аудиторията, аз не съм го изричал и някакси изпитвам притеснение да, да го кажа, но а, последните години преди да, преди да съзнам фундацията, няколко години... У у се... Аз наистина, работата, която работих, беше мечтата ми. Тя беше... А... Това исках да работя. Аз за това си мечтаях, когато бях в университета, да работя точно това, което работих. И, и, и то се случи. И в момента, в който аз избъднах тази мечта, вътрешно, а то внимавай какво си пожелаваш, в момента, в който аз избъднах тази мечта, вътрешно започна нещо да ме гложди, че... че аз съм... Как да го кажа? Консуматор, че след мен няма да. Да остане нищо. Точно така, да. Много точно. И, и, и почнах да си мисля неща от сорта. Малко се притеснявам да го кажа, но а, искам името ми да бъде запомнено по някакъв начин. И започнах да мисля как това, как това е възможно да се случи. А, аз наистина съществувам неудобно, като го казвам това нещо. И ако трябва да съм честен, го казвам, мисля, че за първи път така. Ам, но исках нещо да направя. Не знаех какво. Нямах никаква представа и доста време го обмислях. И сега ще кажа, леко ще към платформата, ще кажа какво се получи. Отново, Law of Attraction. Ам, преди изобщо да съществува платформата, когато реализирах дадена кампания, това е във времето, в когато аз не съществувам, с приятели правим благотворителна кампания. Вземам един леса 4. Пиша датата, пиша името на кампанията, пише Георги Ненов. Примерно да дареш 100 лева, пиша 100 лева, ти се подписваш и ги слагам в един джоб. После отивам при другия човек. Той ми дава пари, записвам, записане. Това нещо, обаче, не е много практично, защото в един момент аз почнах да обикалям изварна <laughs> хората да ми дават пари. После дай да ти пусна по, по, по. И сказах, окей, сега ние сме млади хора, дайте го дигитализираме това нещо. Направим едно сайтче, което е, в момента платформата, но идеята му yeah. а, не беше такава. Идеята му беше за вътрешна консумация, да бъде. За да можеш, когато искаш да дариш, да Разбрали сме се, че сега събираме пари за коледа за някаква кампания, да пуснеш периселевата. Yeah. И да, а, да бъде много лесно за, за всички. На мен да не ми се налага да обикалям и да попълвам листи, които, между другото, все още стоят в нощното че Аз си ги пазя. А, и. И, и така, по, по, по този начин, а, в момента в който аз исках да създам нещо, направих тази а, платформа и съвсем случайно мен ме намери или аз се намерих, не мога да кажа, една жена, която искаше да организира благотворителна кампания за две дичица, на които а, единия родител беше починал, а другия в, в, в него момент, това беше по времето на COVID, а, починал. Тоест, те остават две деца сираци и баба им ще да, ги гледа. И те имаха нужда от финансова подкрепа. По някакъв начин, не мога да кажа как, ж не срещна живота. И тази жена каза, дай да, а да направим кампания в платформата. А, това е първата версия на платформата. А, платформата изглежда като скам. А, тя е ужасна. Скам е измала измама. Ня да, няма, няма... Ще ми се карат извинява се, изглежда като една голяма измама тази платформа. Няма автоматични процеси, хората даряват, аз ръчно а, изкарвам от Stripe таксата, вписвам я и така одобрявам дарението. Тоест, твоето дарение може да се появи утре в секция, дарите ли? Но стартирахме, стартирахме кампанията, тя жегна хората и събрани малка сума. От рамките на няколко дни. И всъщност това беше старта на на старта на кампанията, защото така хората чуха за мен. Аз нямах за цел да чуят за мен. Да. Просто жената каза, дай да ползваме платформата и аз казах, ми окей, okay, ще... няма проблем. Правда. Така и така сме му го направих. Като тогава платформата нямаше а, бизнес модел, тя беше изключително и само за, за мои нужди. Това М -м. нямах идея. А, първите каузи, които сте събирали благотворителност, какви са били? А от порядъка на тези, които се събират по коледа, по велик ден, за възрастни хора, това са стандартни каузи, които са между приятели да съберат 1000-2000 лева. Обикновено, за малките суми са точно за такива, okay. за такива кампания. Това е да съберем във варна, да купим нещо mm -hmm. и да направим кампания без идеята mm -hmm. това да се чува от някой mm -hmm. за наше, а, по наше желание. И всъщност, обаче това беше началото на, на платформата. Така а, се започна всичко, всъщност от тази кампания се свързва жена: се свързва една жена с мен, която всъщност е първия служител на фундацията. Постфактум фактом тя, тя ми се обади, започна да ме разпитва, кой съм, какъв съм, и безкрайни разговори почнахме да провеждаме. Uh, и, и това всъщност беше началото на. Така, така започна всичко. Значи аз съм достигнал до някакво ниво, в което съм започнал вътрешно да си мисля, че mm. трябва нещо да направя. Не съм си мислил, напускам работата си и създавам платформа. Мислил съм си, трябва нещо да направя. В същото време съм си организирал някакви малки кампании, съм решил някаква платформа да се направя. И изведнъж някаква сила. Аз не съм вярваш, но, но има, има нещо, има някаква сила. Тя ги свързва, тия двете неща и се появява платформата. Само ще върна малко назад, да. тъй като аз много харесвам една концепция в психологията, тя се казва пирамида на неврологическите нива, тя е нещо като пирамидата на масло, но долу-нагоре са а, какви действия предприемаш, нагоре какви стратегии имаш, а, след това имаш какви вярвания и убеждения имаш, след това какви ценности имаш и на отгоре на ценностите идентичността ти, която е всъщност а, какъв човек си. Тоест, какъв съм аз? И надолу следват правилото в пирамидата, е, че долните нива не влияят на горните, но горните влияят пряко mm -hmm. на долните. А, не можеш да кажеш, а, сега моята стратегия е да ходя всеки ден на фитнес и това да те превърне в идентичността на един човек, който цени здравето си. Но ако си човек, който цени здравето си, можеш да спреш цигарите почти веднага. Точно защото така. изборът mm -hmm. идва от това, кой съм аз а не какво правя и какво правя вече следствието. Та, а, над обаче идентичността има едно друго ниво, за което нали, малко хора стигат до, до него, за да разсъждаваме на тази тема, но ще го кажа, може би ще бъде полезно да просъждаш над цялата а, пирамида. И това е а, твоята мисия. И всъщност въпросът, който си задаваш там е защо съм тук. И когато си задаш въпроса защо съм тук, след това вече идва идентичността ти. Какъв човек съм аз? Защото нали, имаш мисия и какъв човека, който изпълнява тази мисия. И нали, нещата стават доста по-ясни, защото а, са свързани. Това мен а, ми помогна да обясня и седемте навика на високо ефективните хора през тази пирамида а, в първия път, който ме поканиха на Book Talks, И е нещо, което много ми помага на мен аз да разсъждавам, когато искам да постигам неща, с какъв човек като идентичност трябва да съм, за да мога да постигам резултатите, които искам. А, така че за мен лично и израза да оставиш чешма или да оставиш да направиш поколение, до голяма степен хората са затворни в това, че от тяхната отимативна мисия на тази планета е да създадат поколение и то да, да, да продължи рода, цивилизацията и така нататък. Но има и други неща, които може да направим, за които да оставят отпечатък. На мен това, което правя страх човека, за мен остава отпечатък, особено предвид съобщенията, които получавам. И то е по моят начин, а това, което ти правиш е по твоя начин. А да те питам само, когато създаде тази, този първи, тази първа версия на сайта Павел Андреев Беге, две неща. Първо, а, защо Павел Андреев БГ? Защо на твое име? А, нали, ще те питам, нали, за да, да видя ти как разсъждаваш и после ще ти кажа нещо за подкаста. И второто е, ти по това време работиш ли още и това паралелно с работата ли се случваше? То, да, това нещо се случи паралелно с работата. А, и, и, и идеята му не беше аз да напусна работа и да правя краудфандинг платформа. Просто <сък> а, на краудфандинг е платформа за набиране на средства. Да. А, просто живота, ня, някаква сила е ги съчета нещата. А, какво как, как беше? Първото за, е защо Павел Бег? Андреев да, Абе, аз ти казах, че това е, беше сайта, който да дигитализира възможността да събираме... Това то е точно А Да дигитализира възможността да събираме пари. И го написах на своя име, защото прецених, че аз организирам кампанията, аз съм отговорен за не, Павел Андреев БГ. Което, постфактум, се оказа отново, не, не обмислено, но се оказа правилно решение, защото mm. в този сектор, в тази ниша едно от най-важните неща е доверието. Най-важното нещо е доверието. Да, да не кажем най-важното нещо. А, така че през моето лице а, явно, хората ми, явно хората ми имат mm. доверие. И, и това, ми, това ми е изиграло това е, добра... е Много, много. Да. много. Сега, сега помага, но тогава не е била такава идеята. Mm. Късмет, да кажем. Да, това лято бях поканен от една, на една академия в Бургас за Бургас на младите има страхотна инициатива, която събира ученици от а, Бургас и региона и канят интересни лектори да им разкажат неща. Сега година ме канят, за мен удоволствие да присъствам. А, това е част от а, нещата и инициативите, които подкрепям, ходя и разказвам, говоря. А, и тази година имах специална лекция и ме питаха за какво ще говоря. Аз казах за най-важното нещо, което трябва да знаем, ако искаме винаги, за винаги да имаме. Ам... Доходи, тоест да, да не останем без, без пари, винаги да имаме а, възможности пред себе си да изкарваме пари а, и т.е. да живеем основно, да живеем добре и на първо място казах, че това е да изградиш името си, т.е. да изградиш репутацията си, Защо това е важно, защото изграждайки името си, примерно Павел Андреев или Георги Ненов, а, хората те те разпознават. Но не за да си, не с това, че ти си известен или популярен, а с това, че твоето име носи някаква тежест. Ти си човек, който е поел отговорност за това, ти си човек, който се бори за тези, тези, тези неща. И когато ти трупаш на името си, както когато си професионалист, трупаш като умения, репутацията е нещо, което се губи много бързо, но се гради много бавно. И колкото по-добра репутация имаш, толкова повече възможности ще имаш винаги в живота си, когато ти е трудно. Ако сега, примерно не правя подкаста, аз с един имейл аз мога да достигна над 300 човека, които със сигурност няколко от тях ще ми предложат работа. И това ще бъде заради репутацията, която имам. А пък ако се обърна към цялата ми аудитория, най-вероятно биха били стотици предложенията за работа. Да, това с името е много важно и аз също го осъзнах постфактум. Свърх човекът с Георги Ненов дава доверие. Кой е този човек? Моето лице и моето име отварят врати. и сега, 7 години по-късно, се убеждавам в това, че така хората много добре знаят кой съм аз. Много добре знаят кой съм аз, защото аз го правя това нещо от години и го правя последователно и показвам, че не го правя просто за да стана известен или затрупам а, популярност или някакви а, други неща и го правя вярвам в него. Ти моли ли си нужда да станеш известен? Не, то не... Прав подкаста, no, не, започна, то не аз... това. подкаст, като започнах казали за мен. Той подкаст не беше за мен. Да. Той беше за, за това, че аз имам достъп до хора като теб и записвайки срещите ни, аз мога да дам достъп на много хора, които не могат да говорят с Райчо Райчев или Мартин Вечев или Васил Трезиев, или който иде от гостите ми, Калин Василев и Никола Рахнев и Лазар Радков всеки ден. Да. Но в подкаст ти можеш да ги чуеш и си казвам, аз имам достъп до това, дай го дам на всички безплатно. Точно така. При мен е абсолютно също а, нещо. Аз никога не съм имал нужда да бъда популярен. Не искам да бъда популярен, не искам хората да ме спират а, на улицата или да ме гледат с а, някакво уважение, голямата работа. Аз не съм голямата работа. Mm. Аз съм точно толкова голяма работа, колкото са хората, които ме гледат, защото а, се обръщам пряко към аудиторията. Допреди една година, две години, аз бях всъщност от другата страна, зад таблета, и гледах теб и, и гости тук. И, и дори не съм си мислил, че аз някой ден ще бъда тук. И ще искам да дам послание на, на хората. А по отношение на името, а, всъщност работи за име, после то работи а, за теб. А в момента аз го наблюдавам това нещо с а, пълна сила, тъй като по-нататък ще говорим за самата платформа и за служителите, всичко как е структурирано. Последните месеци аз а, тествах нещо. А, много интересно. Аз минах на заден план. А, преди аз говорих с всеки един човек и е стотици там, хиляди кампании, Аз съм говорил с много голяма част от тях. Реших да направя нещо друго. Пуснах колегите ми напред. Аз минах назад, спрях да говоря. И, и все едно изчезнах. А, аз също не си поддържам в, към момента активно профилите. Много обмислям и смятам, че трябва да го направя. Не, не давах интервюта и оставих името ми, за което сме работили година и година и половина, да видя то дали ще работя за мен. А, и всъщност точно това се оказа, а, че ам, всички говорят и казват: Тази фундация, тази организация е надежна, използвайте ги, а, ползвайте ги като ваш партньор. Ам, и, и, и това го казваха хора, които изобщо не са говорили с мен. Странични хора. Които обаче имат наблюдения. Или mm. ние нашата организация е помогнала на някой техен познат, близък, или може и просто не познат, или просто дарителя. Те почват да, да, да препращат хора, които имат нужда към, към мен. И, и аз усетих, че всъщност вече името ми работи mm. за мен. И, и, и усещайки това нещо, <към> В момента съм пред а, много голяма дилема, даже тук ще се радвам да чуя твой опит. А, аз стоя тук а, в момента в този подкаст, не с желанието да стана популярен, защото искам а, да, да изляза малко, как да кажа, на, на, на преден план, хората да ме видят и да добият още по-голямо по доверие. Но пак казвам, аз нямам нужда да бъда популярен. Хем няма няма нужда да бъда популярен, хем искам Той е един интересен да... парадокс, който ще повече хора да разберат за това, което правиш, защото да. той има смисъл и вярваш в него. Аз те разбирам, а, например, другата седмица ще бъда гост в предиоба, ще бъда коментатор цялата седмица и а, аз не го правя, защото искам да ходя да бъда в телевизията, а защото знам, че по този начин може би хора, които не знаят за срък човека, ще попаднат в подкаст. И, Гледа... и това би било полезно за тях. Нали? Гледаше на себе си, отстрани като на човек, който може нещо да подобри, но все едно не съм аз, но го говорейки, мога да накарам хората да бъдат, да, да в, моя случай, да, да, бъдат по, да правят повече благотворителност. Но, но някакси, правейки го, крайната ми цел не, е да ме тупат, не ми е да ме тупат по рамото и да ми казват браво, браво. И ми е супер неудобно в началото някой, като ме презентира. Адски не се чувствам комфортно. Но, но говорейки, ако в коментарите после хората ам, коментарите са добри аз видя, че има ефект, би го правил. Но, но не го правя за да имам популярност. Правя го за да мога да причупя хората и да имам въздействие върху, върху тях. Много, много е странно, още не свиквам с това да, аз мога с, да ти кажа два такива примера, нали и, и Лазар и Никола Рахнев са такива а, примери, които добрата популярност на това, което правиш, помага за това повече хора да разбират и да има по-добри резултати. Да. И това е част от играта. Просто е необходимо е да се прави. Някойто ме пита как се монетизира подкаст, как се изкарват пари от подкаст и аз казвам мисля аудитория. Как се гради аудитория? С доверие. Да. И всъщност то е едно от кого, те са свързани нещата. Не можеш да направиш нещо и да кажеш нали, дори фундация Димитър Бербатов, дори фундация Стилян Петров, нали, те трябва да вървят напред, защото това те са имената и лицата на тази организация. И колкото повече събития те посещават, говорят за това нещо, толкова повече и хора разбират. Защото някои хора живеят под камък. Нали? Тук се шегувам, разбира се, но има хора, които не знаят, не са попадали. Ти ме попита, излизат ли ти кампаниите, въпреки че аз съм дарил на фундацията Пав Андреев, нали? не ми излизат регулярно а, постове. Просто не, не, не съм показал активност явно в алгоритмите, Точно. за да, да идват към мен. Но това не значи, че аз вече не знам. Какво правите и минал съм през целия път, получил съм си а, сертификата за дарение и така нататък. Така че а, за мен лично а, доверието и това, това което зачеркнаме, е, че фундаментално важно е а, а, нещо, което хората подценяват, а доверието се сгради с време. Може би и тук е правилният момент, защото доверието то може да бъде използвано в две посоки. И доверието може да бъде използвано и за злоупотреба, нали? А то е натрупване на а, доверие, което може да бъде прехвърлено към друг човек, който не е доброжелателен, или може просто да се създаде а, някаква измама. Ето, примерно, всички знаем за да, OneCoin, за липсващата криптокаралица. Всъщност, как по някакъв начин изграждането на доверие на име, на репутация може да бъде прехвърлено към други хора. А, а, Скандалът, който стана в подкаста на Тото, беше недаване на сметка, че ти всъщност имаш доверието на аудиторията си и ти прехвърляш доверие към човек, който Говори неща, които не са окей okay да бъдат казвани а, по начина, по който ти ги представяш на огромната си аудитория. И, и тези хора, за мен лично, нали, научават уроците, може би по трудния начин, но има хора, които го правят целенасочено. И а, тук, понеже си заговорихме за, ви, нали, за доверието като инструмент на въздействие. А... Ти ми беше писал по едно време, беше гостувал в нова телевизия, да разкажеш за начините, по които хора се опитвали да измамят тепи платформата, да се бъдат пари за а, неща, които не съответстват на истината. Може ли да ни разкажеш за това, как ти си открил начини, по които да, да съхраниш доверието на хората, защото начинът по който ти комуникира, ти обясни точно какво се е случило, как се е случило, как си го предотвратил, как си осъзнал, че има тези проблеми, как си писал на хората, за да ги информираш, че тези пари ще бъдат инвестирани в друга кауза, която те изберат или а, как се поддържа това доверие, когато. Uh, някой недобронамерен се опитва да се възползва от uh, репутацията, което, за която сега говорихме, че е важно да се изгради. Преди да ти обясня как се поддържа доверие, как аз го поддържам, mm -hmm. ще кажа нещо което предхожда поддържането на доверие, именно изграждането на доверие. А, когато аз стартирах кампанията и започнах а, платформата и започнах да градя аудитория, всъщност нещо, което направих, аз по-рано казах, че първоначално аз водих всички разходи, сега разговори, сега вече екипа е на преден план, но аз винаги през цялото време бях рамо до рамо с от едната страна бенефициентите, хората, които получават финансовата помощ, и от другата страна с дарителите. Телефона ми стои във всяка разписка, аз говоря, говорех и продължавам да говоря. С всеки, който ме потърси или ми се обади в нашата група във фейсбук, непрекъснато водя дискусии. Аз съм сред хората и смятам, че това е нещо, което в моя случай отново го направих интуитивно, без да го разсъждавам, mm -hmm. без да го мисля. До, до някаква степен следях Никола Рахнев, защото смятам, че той е страхотен пример. Ако някой иска да се занимава с нещо в НПО-сектора, просто да следи Никола Рахнев, защото той е рол-модел. Uh, и, и може да, да му се подражава, аз съм го следил. Аз съм mm -hmm. черпил. Че, всъщност аз съм го питал за някакви неща. Когато се чудя какво да правя, го питам uh, Рахниф и той ми дава доста добри съвети, които в 100% от случаите работят. Uh, и аз това направих. Бях рамо до рамо с дарителите и с бенефициентите. И, и това беше в началото, когато платформата изглеждаше фалшива. Ам, и, и се налагаше успоредно с развитието на платформата аз да, да обяснявам, че другата седмица ще автоматизираме приемането на плащанията по-другата, това ще подобрим другото, защото хората пускаха пари, но в същото време бяха притеснени къде има отиват от парите и аз успоредно развивайки платформата им обяснявах какво ще направим другата седмица, по-другата седмица бях, бях там и всъщност това нещо Разви тази голяма аудитория, която имам в момента и смятам, че това, че аз съм с тях и не съм някаква паралелна личност, която съществува и е голямата работа, защото аз реално не съм. Аз съм абсолютно равен на тях. Просто поддържам тази платформа и я развивам. А, и м м така го изградих. А как го поддържам? А, поддържам го на първо място с искреност. С искреност, прямост и когато каквото и да стане, какъвто и проблем да стане, по-рано говорихме за това да можеш да поемаш отговорност. Аз поемам отговорност. Без значение дали е станал някакъв проблем към бенефициент, към дарител. Няма никакво значение. Аз заставам и казвам, виж, това е проблема. Моя е грешката. Или ако не е моя, еди се каква е грешката. Ако е моя, съжалявам, че това е грешката. Винаги правя компенсация. Ако има нужда да върна на човека парите, ги връщам. Връщам парите и му казвам, избери с кауза, по която аз ще направя същото дарение, като твоето от мен, за да разбереш, че а, възстановявам ти парите и давам от мен пари подарена дарена кауза. А, просто искам човека да разбере, че грешката е неволна. Това е грешка на развитие. И... и... А, и, ще дам конкретния пример за измамата за, за Андрей. Ние в фундацията имаме на, така, доста сериозни процеси при одобряване на кампания, когато човек се регистрира. Да, разкажи за целият процес. Ай, е, добре, ще и разкажа. Долу, колко запитвания имате на месечна база или на годишна база? И... Защото в момента каза, че имате 280 активни кампании. А, да, всеки ден имаме запитвания за всеки. За ден. всеки. Да, ни, всъщност аз и екипа ми работим 7 дни в седмицата, ни нямаме почивен ден, така че работим постоянно, отговаряме постоянно. Чакай, ти си и баща. Как смогваш? Аз съм работохолик и а, връщам в началото. Не случайно казах, че работата краси човека. Нима ни и друга проговорка, че с работа гърба ще станеш, но богат няма да станеш. Младите да си го избият това <laughs> от главата. А работата краси човека. Това е Моята истина, аз не. го вярвам. А, така съм си изградил живота около себе си, че работата да не ми е работа, а да, да е част от живота ми. Защото ако за теб работата. Няма нищо лошо за теб работата да е просто работа и източник на пари, и живота ти да бъде семейство. Няма нищо лошо в това. Аз се опитвам да направя. Аз съм семейен тип, семейя. Да. И се и живота ми е 50 на 50, е, работа, а, работа, семейство. А, но а, работа си е работа и да, така сме постигнали синхрон с а, екипа, че а, каузата ни кара, ни дава сили да работим си ремонтирам. Да. Защото това, това, това е нещо, което в началото обяснявах за, за когато човек се търси работа. Не си търсите работа за пари. Ако, ако някой сега който гледа или слуша, си мисли, че аз мога тези хора да им дам толкова пари, че да ги накарам да работят, работят 7 дни е. в седмицата. Няма, да, такава... няма, няма такава заплата, защото no. а, това натоварване е... Да работиш за кауза ти дава един специален тип мотивация, което е свързан с удовлетворението от това, какво правиш и приноса, който имаш към другите. Това е нещо, което хората, които не го чувстват, не могат да го разберат. Но ако отидеш на една кампания, в която да бъдеш доброволец, да направиш нещо за някого, да получиш една благодарност, някой те погледне в очите и ти каже, благодарите ти от сърце, какво, какво, да ти дам, какво да направя за теб. Аз обикновено казвам, нали, не направи нищо за мен, направи нещо за този, който ще дойде след мен и има нужда от помощ от твоя страна. А, просто то е. Не, не може да бъде описано. Не може да бъде е описано. Да, не, не може да бъде описано, но се надявам хората, които слушат или гледат да, да вникнат в това нещо. То, трудно е да се обясни, трябва да, как, как да трябва да се усети. Трябва да а, се преживее. Трябва да се преживее, да. Точно. Може би трябва да се преживее. Аз всъщност в началото, когато изграждах екипа. Uh, то стана натурално. Аз не съм ги карал да работят целемо-целемо. Дори, дори точно друго им казвах. Предвид спецификата на работа и тежките случаи, с които се сблъскваме, им бях казал, че те сами трябва да изградят някаква работна етика и принципи, на база на които да успеят да се съхранят психически. Защото да си в тези тежки заболявания и съдви, и да говориш с семействата, uh, е много сериозно психическо натварване, mm -hmm. което им казах, че искам да те сами да кажат как ще работим. Да, да си поставят граници. Точно така. Те да си ги... Не аз да им поставя да, да. Кажа, ще работи от 8 до 5, защото при нас няма и как да е точно от 8 до 5, М. но а, те, те да го измислят. И те го измислиха. Работят 7 от 7, защото искат да, <laughs> <laughs> да работят и защото в... А, а, давам ти пример. Преди няколко месеца се прибара бебе Кристин с трансплантирано сърце от Индия. Ето за това го правят 7 от 7. Без значение трудности. Мога да изкарам още 2 часа подкаст да говоря за трудности. Но накрая се прибира бебе Кристин mm. на две годинки с трансплантирано сърце от Индия. Прибира се Миленка с трансплантиран черен дроб. Прибира се Ангел, излекуван от рак. А, прибира се Гири, излекуван от рак. Саркомнент. Мога да изброявам маски много, много случаи. Това е резултата. Това е причината те да полагат тези усилия. Не е заплатата. Не мога да, да им дам такава заплата, която да ги накара да работят а, толкова много. А, връщам обратно на поддържането на доверието и на процесане. А, идват запитванията. А, ние разговаряме с тях по телефон, като а, вникваме в детайли в техния случай. А, вече е богатия ни опит... А, ние изградил процес и разговор, в който ние знаем точно какви въпроси да, да зададем. В началото имаше, а, когато още нагаждахме нещата, малко, така се опитвахме да го играем полицай, да дам дефиниция, все се съмнявахме, че някой иска да ни излъже, да ни измами, защото това е, това е реално. По-скоро сте били скептични. Скептични, притеснителни. Да. Аз съм се заложил името. Да, да, да. Страхме, пари, отговорно, с хиляди дарители. А, когато си сложиш името отпред, а, това е до цена. доста по-различно. Ако платформата се казваше някак... Защото с една измама ти ставаш аз измамник. Приключвам. Аз, аз ставам измамник. Да. Аз, измама. Без измам... колко хиляди Д е дори, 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 тази измама да не е истинска, да. а, е така мога да бъда, да мога, да, мога да бъда очерен или с една а, кампания. И аз ако не съм успял да убедя дарителите, че може да има фалшива новина спрямо мен, аз приключвам. Да. В началото това нещо ми създаваше адски много стрес и ние правихме как, как, какви ли не проверки, какви ли не гимнастики. Постфактум вече оттъпкахме процеса, говорим с тях а, по телефон. С бенефициентите. С бенефициентите. Те казват, искаме, имаме нужда от тази. Те казват, примерно, сума. Им, имам е си какво онкологично заболяване, да кажем. Избрал съм. Те при нас идват вече, се избрали в коя болница, в коя okay. държава ще. .е. сте се... са про проучили се. Те са направили своето проучване, решили са къде, ще се лекуват, в коя държава, в коя болница, в 99% от случаите да. идват при нас подготвени. И казват, ориентират ни че не трябва, да кажем, 200 000 лева или 300 000 лева за, да. за дареното лечение, помогнете ни. Съответно, вече към днешна дата този процес по стартирането на кампания е автоматизиран. Те влизат, следват стъпките mm -hmm. и платформата ги прекарва през сред а, а, страници, в които те. Дават снимки, дават медицинска епикризи. документация, епикризи. Всичко. Оферта от банката дават? Смисъл от болницата дават? А, ли? При, при нас правилата са такива, че при онкологичните заболявания не искаме а, оферта от болницата, тъй като спецификата на заболяването е такава, че не може да ти бъде издадена конкретна оферта. Uh -huh. Тоест към днешна дата оферта ти може да е 40 000 евро, но няма онкологично заболяване, което може да приключи с 40 000 а, евро. А при заболявания като множествена склероза, трансплантации на черен дроб, на сърце, на бъбрег, там, там има шоферта, защото там е ясно, трансплантацията струва толкова и няма какво толкова mm. допълнително извън на трансплантацията да се случи. Тоест, .е. според заболяването да. имаме някакви рамки. Някакви да. рамки, точно така. Тоест, .е. не може някой да дойде и да каже. Искам медикол си там, милиона. Понякога, не. А понякога при нас идват хора с а, заболявания, за които не се знае сумата и ние ги връщаме, а, за да могат да направят още консултации с там болници, лекари, на където се насочили, защото при повечето заболявания, които са при нас, ние вече знаем колко ще струва това нещо, но при нестандартните заболявания, с които не сме се сблъсквали, до последно ги молим да, да дадат документи от болницата, защото а, да, да не подвеждаме дарителите на, на човека му трябва 50 хиляди евро да се приеме 50, 000, а не 100 хиляди евро. Да. А, да, да, това те питам. А, как в, се... въз, възможност, на дарителите в България са ограничени до определени пари. Аз ги виждам. Така че тези пари трябва да бъдат много добре и По тази причина, ако заболяването е нестандартно, ще mm -hmm. върна човека, докато да, да избистрим сумата. Да не надсъбираме. Тоест, разбирам, че в този процес вие веднага разбирате, когато нещо не е наред, като. За разминаване между а, в, запитвани. В, в, епикризи. Точно така, оглежда се медицинската документация на, на този етап на, на, на етапа с разговорите по, по телефона. Ние ги усещаме. Има кампании, които сме ги връщали поради притеснения, съмнения. 100% сме били сигурни, че, mm. че са измами. А, но. В един момент се появиха хора, които познаваха този процес. И дойдоха с. Перфектна история с снимки. Със... От къде познават този процес? Просто ми е интересно. Ами, Покъвнеш. когато искаш да откраднеш 100-200 хиляди лева, е нормално да проучиш процеса. Okay. И, и то в, в платформа, в която виждаш, че отстрани изглежда, че така се бред и се бре много сериозни суми. Дойдоха хора, които познаваха процеса. Mm -hmm. а, дадоха адекватна история, дадоха адекватни снимки, дадоха медицинска документация, отговаряха на, въп... на медицински въпроси. Uh, които. Ние ни не сме лекари, но знаем какво да питаме, uh, на които ти не можеш да отговориш. Например, ако не се сблъсква с този проблем, с това заболяване, ти не можеш да ми отговориш на този въпрос. Ти отговаряха подготвено на въпросите, които, uh, които задавахме. Тоест, uh, на, на първоначалния етап няма как да ги върнеш. Това са 100% легитимни хора, с които покриват всички mm -hmm. изисквания. И ние пуснахме кампанията. Нямаш. Нямаше какво да направим, освен да, освен да пуснем кампанията. Одобрихме я, стартирахме я, показахме на аудиторията, тя започна да, да трупа дарения. Но в, след като ти преминеш този първи етап, кампанията ти е пусната и тя започне да набира средства, след това ние имаме вътрешни процеси, които не са известни на, на хората, чрез които ние продължаваме а, не, да не го наричам да следим кампаниите, но а, наблюдаваме някои техни признаци, които за, за конкретната кампания започнаха да ни А, Ние, съответно, ние им казахме, че имаме притеснения, оставихме нещата така като просто продължихме да искаме допълнителна информация. И дойде момента, в който се беше събрала: Сега вече не, не помня точно числата, беше събрала някаква сума не-малка, и те решиха да изискат плащане. Тук отново те знаеха нашия процес, а, тъй като а, при, при медицинските кампании имаме три възможни разплащателни метода. Над 95% от бенефициентите използват превод на средствата директно към болницата. Това е изключително удобен вариант за тях, защото през потребителския си профил качват проформата и човек от фундацията прави плащане, всичко става в рамките на деня. И за тях е изключително удобно това нещо. Не се занимават с преводи към една сметка, към в това, сметка е, това. Не е, се е, губят пари. В това, това е, това е наш ангажимент и до такава степен сме го улесни, улеснили, че е по-лесно по ти е да изкачиш проформата в платформата, отколкото да отидеш до банката да ти я платят. И по-ефтино ти излиза. И ти качиха проформа, която изглеждаше перфектна към дареното лечебно заведение. В кое... Към болница. Към болница. Wow. Да. А, само, че тук ни отново имаме проверка. Да. Когато разплащаме пари към контрагент, а, на който не сме плащали, в случай това беше болница, на която ние не бяхме пускали пари, да. ние винаги пращаме, т.е. на изхода, когато изплащаме парите, пращаме запитване до дадената болница или аптека или хотел, как, каквото е, а, да попитаме този пациент, съществува ли при вас, за член този пациент и банковата сметка, която е. Приложена най-долу в проформата Правильно. на вашата Да. И това беше момента, в който болницата казаха, че не съществува такъв пациент и сметката не е тяхна и да не привеждаме а, пари. Ами, как се разбере на кого е сметката на базата да на ЕБА? Ами, да, а, да не разпъвам много да. историята. Аз направих цялото разследване, подозирам, почти 100% съм сигурен на кого е сметката, всичко съм подал в прокуратурата от до. А българска болница а ли? Не, не, в. Мисля, а... беше немска, да. Тоест с немска Германия. сметка. Има регистрирана немска сметка, която е за да изчака това дарение, което вие ще преведете. Точно така. Приложена най-отдолу в. Документът беше, да подсуд... беше перфектен. Тези хора трябва да се подсъдими в Германия, по принцип. А, има съучастник, според мен, да. без да го твърдя, да, без да знам. Да. А, има съучастник в Германия, който съм го издирал, също съм го подал тук към нашата прокуратура. А сега. Uh, какво е, какво би било, ако, ако се докаже, че те са виновни? Защото сега това yeah. е. Аз го твърдя. Да, да. Все пак има прокуратура, тя ще се направи разследване. Ако всичко mm. се докаже, нека се понесат, mm. понесат последствията. Uh, но uh, това е неприятната част. Обаче има още по-неприятна част. Че аз съм се изданил. Аз го чувствам, че аз съм се изданил. Въпреки че. Как, как, Пред себе как си. да обясня да. на дарителя, да. че ние уж имаме големите процеси, уж много проверяваме. Уш това, уж онова, обаче накрая сме събрали 100 000 лева и тя работа е измамна. Това бяха най-кошмарните 48 часа в живота ми, М. в които не съм мигнал, главата ми буквално топтеше, М. защото аз, аз виждах как приключвам това, което ти преди малко каза, че е така същракване на пръсти М. и когато даден проект, организация се разпръща в твоето име и ти се издъняш, приключваш. И реших да подходят така, както съм Ей, подхождал винаги. Парите не са преведени така. Че... Пар, парите не са преведени, но в моята глава нещата изглеждаха по този начин. Уж много проверявам, уж много следя, обаче резултата е, че съм събрал 100 000 лева за измамна кампания. Така изглеждат в моите очи нещата. Да, и, и аз това нещо трябва да го. А, Комуникираш. Трябва да го комуникирам. Трябва да изляза да го кажа. А, наистина това беше ужасно. Не знаех какво да правя. Случи ми се за първи път. Също тогава не се е случвало отново, но наистина не знаех какво да направя. А, и реших да направя това, което а, винаги съм правил, да бъда изгрен към аудиторията. Също това е начинът да... Дори да си допуснал грешка, в случая аз за себе си се смятах, че съм допуснал грешка, въпреки че ето и ти казваш, не си допуснал грешка, но, но аз за себе си се смятах, че съм я допуснал и заснех едно 6-7 минутно клипче, в което обясних тези неща. И казах, а, всяка стотинка, тъй като тя спе, парица в сметката на фундацията, всяка стотинка ще бъде върната на дарителите. И, и по този начин М -м -м. гарантирам, че а, прозрачността и сигурността. Не. Всъщност, а, две неща се получиха. Едното е, че хората казаха няма да ни връщаш парите, а ще ги пренасочиш към други кампании. Аз им направих анкети, те избраха кампаниите, анкети към дарителите. Колко дарители имаше Грубо. около хиляда. А, с които с голяма част от тях успях да се свържа а, гласуваха, казаха на къде отиват парите и се взе решението а, другото нещо, което се получи е, че аз очаквах, че бъде среднато доверието към мене, честно казано но се получи точно обратното нещо хората оцениха а, това, че застанах с лицето си и казах вижте хора, това е станало парите не са изгубени, ще ви ги върна а, съвсем искрено излязах и го казах а, смирено а, и, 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 хората всъщност ми простиха. Те изобщо не ме обвиниха. Аз смятах, че, бъдала, а, че те ще ме обвинят и че дворя ще бъде силеното. Те оцениха искреността, простиха и всъщност даже това, което се получи, те добиха още по-голямо доверие към мен. Може би са малко хората, които излизат и казват, слезете аз направих грешка и съжалявам за това. А самия факт, че тази грешка не е нещо непоправимо, т.е. тези пари не са загубени, не са безвъзвратно. И да бяха загубени, аз чаках да ги възстановя. Със сигурност, въпрос е, защото... Въпросът е, въпрос е, въпрос е, в принципе, аз го казвам, защото по много малко хора в обществото ни казват, а... много малко хора в обществото ни казват, да, направих грешка, вината е в мен. Просто поемането на отговорност, дори само да кажеш да, сгреших е нещо, от което всеки бяга. Всеки бяга. Абсолютно всеки, и когато ти имаш а, за мен хората, а, нали, говорим си за а, общуването в интернет и как то е фалшиво, и как то не е дълбоко. Обаче, хората дори в интернет общуването разбират, кога някой ги лъже. Просто те го, те го разбират, особено като група, като маса хора, като кажеш. А, да, направихме грешка, допуснахме такава кампания, парите не са загубени, нали? ти казваш, ще направим всичко възможно, това никога повече да не се повтаря, и каквото искате да се направим с парите, ще ги направим. Хората разбират, че ти не го правиш заради парите, не го правиш заради а, популярността, ти го правиш, защото наистина това го живееш. Го... От... Иначе другия начин е, то не, не е наша вината, не е наша грешката. Има много начини, по които може човек да изглежда неискрен пред такъв тип аудитория, така че се радвам, че ти го приемаш толкова сериозно, че дори да не, да не си спал в, в този тежък момент, но имаше дори интервю в нова телевизия по темата. И, имах, а, имах интервю и в, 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 в са конкретния случай, мисля, че с нова телевизия hmm. го направихме, Продуцентката на сутрешния блок hmm. ми, ми протегна ръка, аз съм изключително благодарен а, и успяхме да... Тя ме покани да се разкажа историята аз даже много се чудих дали да го направя, защото а, веднъж съм показал слабост пред моята аудитория и след това излизам и в национален ефир а, го правя, но прецених, че това е най-слабостта е сила. Да, слабостта е сила и мога да, мога да върна по-рано в разговора, където казах, че всеки млад човек, без значение дали съм млад или не съм млад, поема отговорност за това, което си направил. В случая ние като организация каквото трябваше да направим, направихме. Обаче аз излязах и казах, окей. Ето това е моя отговорност. Mm -hmm. Поемаме. Дори и аудиторията да беше свалила доверието от мен, и платформата да, ам, да беше тръгнала надолу или да беше изчезнала, аз за себе си да съм спокоен. Mm -hmm. Ние ще стигнем по-нататък и до момента с книгите, но рейдалио принцип е. Това е трябва, трябва да живееш, да работиш, да съществуваш по някакви вътрешно твои изградени норми. И това за мен беше ам, такава, такава норма да изляза, да си кажа и да става каквото ще. Страхотно е, че разсъждаваш по този начин. Аз а, имам. Дори наскоро бях писал един пост, в който а, обясних, че за мен хората, които са измамници, мислят на Древно, Мислят за резултатите сега, след а, сега веднага как да получат нещо да злоупотребят И не мислят дългосрочно, и а, когато някой мисли дългосрочно и, и, и прави неща, които са натрупващо, подобряващи се, и това са начини, по които аз разбирам, че този човек е истински искрен в това, което прави. И е, а, всяка такава грешка, всяка такова предизвикателство ние в началото също си говорихме, то ти, то ти дава толкова уроци. Аз даже докато ти разказваше нали, как не сте им превели парите, аз си дадох сметка. Аз на тия хора дори бих им превел примерно 1 евро, 5 евро там. Не, нещо символично с а, благодаря, че ми дахте този безценен урок, който може да ми струва няколко стотин хиляди лева. А, просто, а, просто си го представих си го в главата, нали, като някакъв сценарий, в който получаваш а, някой, който злоупотребява с най-ценното, здравето на децата си, за да иска пари, които да, нали... Да Просто да открадне. Това е, това е абсурдно за мен, но поздравление за това. Това, това е ужасно да, да правиш измама с благотворителна кампания за онкологично болно дете. Да го, да го кажем както звучи, правиш фалшива измамна благотворителна кампания за онкологично болно дете. Не Да. Това е думата. Добре, а, и тук смятам, че е много добре да се поговорим малко ам, не само с чехиал карма, а и по принцип за... Дарителството в България, това да даваш пари е нещо, което хората нямат доверие към него, поради очевидно, нали повече хора си представят повечето кампании, като тази, аз самия, както в предварителния разговор си говорихме, избягвам да давам гласност на кампании за, за деца, които имат проблеми или за хора, които имат здравословни проблеми, просто защото. Много ми тежи, че не мога да помогна на всички. Колкото и да ми се иска, аз не мога да помогна на всички. А като човек, който има някаква популярност, към мен се обръщат регулярно хора с такава молба за помощ. А дори ако правя нещо и да, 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 да подкрепям, аз просто предпочитам да даря пари, но да не, да не говоря и да не го споменавам това нещо, защото има много много неща, които просто ми влияят психологически. И тук ще кажа и защо. През 2015 година разбрах, че моят брат е е болен с онкологично заболяване от много време. Пътувахме до Хановер в болницата там, защото... Така бях разбрал, че една от най-добрите онкологични болници в цяла Европа той беше ходил там при лекар на консултация и аз отидох, тъй като аз знам английски и немски, пък той и, и ам, баща му, те също са от Варна, ам, нали, не знаеха език и аз трябваше да им превеждам. И беше много тежко за мен, защото първо видях братовчеци в едно такова супер безпомощно стояние, много подуд отекал ам, и влизайки в ам, разговор с професора, който трябваше да го оперира, Професора каза, гледали сме всичките документи, знаеш дискове, информация, досиета, епикризи, можем да направим операцията. След което отирахме в международния отдел, там трябваше да ни кажат колко струва, тъй като той не е немски гражданин, дараха ни на цена от нещо типа на 90-100 хиляди лева. И тогава си спомням как братчет ми каза на баща си, а абсурд, как? как толкова много пари. И тогава баща му каза, това решение не го взимаш ти. А което беше много силен такъв. А, а, казвам го и преди това, което казах преди малко, за да злоупотребиш със на детето си. А, тежкият момент беше след а, самата операция, когато аз се върнах, а, за да разбера нали, в а, реанимация. Отидохме нали, на, на визитацията с професора и той дойде, свърши ръката на, на градите на брат ми каза, моето момче, съжалявам, працата не беше успешна. И тогава всъщност в мен се получи така, че аз научих онзи урок за Serenity Prayer на английски, а, тази специална молитва, която е по-известна като ам, Господи, дай ми см... ам, смирение да приема нещата, които не мога да променя, а кораж да променя тези, които зависят от мен и мъдростта да ги различаваме едно от друго. И много, много тежък момент за мен, защото аз през цялото време си казах, аз не съм превел, аз нещо не съм разбрал. И колкото и да имах факти, които ми казват, да, да, е, ма, то е там. Ако е там, значи те са казали, че да, ще го направят и могат, нали? Не е проблем в превода, не е проблем в мен, но ти се обвиняваш, защото не знаеш, ти направи ли си най-доброто, на което си способен. Но много тежък момент за мен, на 29, буквално месеци преди да, месеци преди да запозная с неда, много жит, силен житейски урок ми спрати и онкозаболяванията са ми важна тема, на която говоря, защото аз и двамата си братовчеди от Варан съм ги загубил по този начин, и той почина една година по-късно, Дидо, и, до, и му последствие също, и това е много за мен първият такъв пряк досек до, до, до нещастие, и то в семейството, нали, пряк, защото а, нали, а, моята братовчетка съм я загубил, докато съм бил дете, и нямам такъв спомен, но лечението, и първо, че тези суми са наистина големи. Семействата рядко имат толкова много спестени пари, за да могат веднага да реагират. Това са болести, които години се третират по един и по втори, трети начин. успешно, неуспешно. На много е теж, Човешката съдба наистина може да бъде много тежка и ако я е вземеш на раменец, тогава пък става непосилно. А, така че се радвам, че има каузи и инициативи като вашата, но просто хората се притесняват за кого си дават парите. Това има ли някой, който е прегледал документите и установил, че да, тези епикризи са истински, тази, както нали, ви имате процес, за да не се стига до там, че да кажете ми, да, дарахме ги тия пари, ама то всъщност. и, и така, и всъщност, как се развива това доверие и как можем да го разпространим и подкрепи BG 1% промяна. Знаеш, предай нататък са мои приятели Георги Малчев и Ваня Наниева. Вие, които правите гората БГ, нали, капачки за бъдеще, всички тези неща и хора и инициативи, които не само събират действия, ми събират и средства, защото много хора си мислят, да, пластмасови капачки, но те, те, всъщност репутацията на лазер и даренията, които получават от физически и юридически лица, които са големи суми, правят кампанията много по-успешна, отколкото тя реално е чрез а, събирането на пластмаса. Но същевременно събирането на пластмаса е този това видимо нещо, което остава, развива децата, да събират, да изхвърлят разделно. Тя възпитава също така. Така че а, много се радвам, че има хора като тепиниците. Ви се радвам да чуете, какво мислиш по темата. Ами аз мисля, следното нещо, в България още не е толкова добре застъпено, но се надявам, с, а, с моето говорене, с говоренето на останалите хора като Никола, като Лазар а, и всички други, които изброи. Обществото да добие по-голямо доверие в нас, в организациите. А нямам предвид във всички организации. Имам предвид да следите организациите, да гледате как работят, дали се развиват, в каква посока се развиват, защото ние работим за да спечелим вашето доверие. Доверието на хората, на дарителите на, обще... на общността, а не само на дарителите. Аз искам да спечеля доверието и на хората, които даряват по друг вид каузи или изобщо не даряват, но, но да знаят, че там някъде има една фундация, едно сдружение, което в труден момент ще бъде до теб. А, това развиване и озряване на обществото а, е, считам аз, а, наша отговорност. На хора като мен, на хора като а, Лазар, като Никола, защото ние трябва да излизаме, трябва да говорим непрекъснато. А, всъщност за мен гостуването ми при теб е а, началото. Все още нямам сформирана точна идея, но искам да обиколя, където мога да говоря. А, искам да повиша културата на хората, не че е ниска, но може да бъде много по- а, нависоко и искам да ги накарам те да правят своята благотворителност през организациите, както е навънка. Защо? А, защото ние сме хората, които а, сме били, тук сме и ще бъдем а, тук и ще продължим да правим това, което правим и да се подобряваме. Мога да дам и да вляда в много голяма конкретика с mm. а, хора, които са имали кампании при нас а, и, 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 те ми, и, те ми, казват следното нещо. Говорим, а, айде да говорим за онкологични а, кампании. А, още по-надълбок ще, ще разкажа конкретна история. А, имаше едно момче, Стефан, а, онкологично заболяване, ако не се лъжа левкемия, момчето почина. А, наскоро бях гостувах в а, в Българско национално радио. И там имаше възможност хората да се обаждат и да. А, докато се взема интервю от мен, те да звънат и на живо да зададат въпроси. Обади се бабата на Стефан. А, и това, което тя каза, беше: Аз съм благодарна на тази фундация през 9 месеца и на екипа на Павел през 9 месеца през които ние се борихме, за съжаление, Стефан Бучина, това, това го говореше през сълзи, аз не мога да го пресъзнам по същия начин, през времето, през което а, той се бореше, фундацията беше през цялото време до мен. А, дарителската общност, тя се събира около успешната новата кампания, подкрепя го и след това отива да подкрепя следващата. И, и е нормално така да работи благотворителността, но идва момент, в който свършват средствата и ти имаш нужда от още. Обаче вече дарителската общност ти е подкрепила тогава някой някак се трябва отново да запали пламъка на, на, на твоята кампания. И обикновено, ако ти сам си я си водил, много трудно ще запалиш отново пламъка. И подкрепата спада, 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 спада. И за съжаление идва момента, в който а, се налага да прекъснеш лечението си, например, поради липса на пари. А, това е конкретен пример как а, ние подкрепяме кампаниите, особено за онкологичните кампании, защото това са това е най-страшното заболяване и ние не ги оставяме. Без значение в кой момент. Стефан е явният пример за това. Ние бяхме 9 месеца нон-стоп до него. А, в началото се събра сума, изхарче се, отново се събра сума, а, отново се изхарче, мучето се подобри, след това имаше рязко влушаване. Когато има рязко влушаване, те стигат до интензивни отделения. Там сумите са под 2-3 хиляди евро на вечер. Отново се... А, просто не ги оставяме. И, и, и по този начин аз в момента обяснявам... А, как ние подкрепяме тия хора? И ако някой мисли, че а, има толкова голям приятелски кръг, който може в такъв труден момент да бъде непрекъснато до него, а, ще прозвучи кофти, но не съм виждал до сега човек с такъв приятелски кръг, който да го подкрепя толкова дълго време. Но ние това правим да, нас. Не, Ковти, кофти, въпросът е, че вашата общност е толкова голяма, че винаги има хора, които са точно въвлечени така. и искат то, да помогнат то, добри точно, хора. Точно така, аз и други неща наблюдавам, нали, Ня, някой... Просто подценяваме силата на, на, на обществото на общността, на, голям, на голямата маса от събрани хора. То, точно така, подценява се, а всъщност организациите, точно това имаме. Ние имаме голяма общност, която ни вярва и, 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 и е готова през нас да подкрепи някого. Така и в сръх човека. Така и в схрък. Е. Така работи. Да. така работи света. Така работи света и, и е важно нашето общество да го разбере това нещо М -м. и да подкрепя тези организации. Защото тези организации, за да работят, те имат нужда от финансиране. И това финансиране М -м. идва от хората, които в момента ме гледат М -м. и ме слушат. А, и, и за мен е много важно аз да се представя добре, за да могат те да повярват не, не, на, не само на мен, но на... На всички хора, които ти изброи. Те не. трябва още повече да ходят и да обикаляте да говорят. Те сходно на мен, не ходят и не обикалят достатъчно. И това е грешка на нашия сектор, защото ние можем чрез нас, чрез нашето говорене, да увеличим още повече аудиторията си и, и, и така а, да ги насочим, че ти да правят своята благотворителност през нас и това да имаш фундация и да си а, или сдружение да не звучи лошо, защото аз все още чувам. Думи и, и то доста, а не не аз на, на разни измислени фундации, не искам да давам а, пари. А, проверете ги тези измислени фундации или сдружения, а, защото е много вероятно да се окаже, че те са помогнали на стотици, на хиляди хора. А, активните кампании в платформата са, а, са хиляди. а Тези хиляди бенефициенти имат по 10-15 човека семейства. И изведнъж може да се окаже, че моята фундация е. На нея разчитат десетки хиляди хора. Така че, тъй като аз чувам такива неща, тези неща не се говорят само за мен. Те се говорят за, за, за всички фундации. А, и, но когато ние представляващи излезем на преден план, говорим, така ще повишим доверието и хората ще предпочитат да, да правят благотворителността си през нас. А, тук ако искаш, може да, мога да кажа няколко приказки за даренията за различните канали за дарения през здравните кампании. Като целта на това, което ще кажа, то е изключително важно и а, казвайки го искам хората да вземат своя информиран избор. Когато има една благотворителна кампания за лечение, а, възможностите за дарение са три. Полична сметка, подарителска сметка и по сметка на а, фундация, платформа. А, когато ти направиш сметка, по, а, дарение по лична сметка, без значение, че той е с основание дарение за лечение, това не задължава получателя на дарението да го използва на 100% за лечението. Точно така. Не се заблуждавайте, че това, че сте написали основание дарение за лечение, ви а, гарантира Гарантина, сигурност. Да. А Когато направите дарение по дарителска сметка, а, там в някаква степен общи условия на банките бранят парите. Но, но, но не на всички банки са много затегнати условията. Когато направят дарение а, при нас, а, всичко отива в сметката на болницата. Директно. Те реално бенефициентите не ги виждат тези пари. Да. Те ги виждат като едно число в сайта и го превеждат директно към, а, към болницата. Това не го казвам за да карам хората да идват да даряват при мен, а го казвам за да вземат своя информиран избор. Mm -hmm. И още нещо много важно при смъртна бенефициент, Парите събрани по лична и подарителска сметка, подарителска, т.е. с един вид като кръвнина, те се унаследяват от наследниците на починалия човек. И е въпрос на морал и най-вече на личен избор, дали унаследените пари ще бъдат дадени отново за лечение на друг човек. В крайна сметка, това са пари дадени за лечение. Аз при мен, съгласно нашите общи условия, задължавам инициатора на кампанията да ги трансферира по произволна кампания в платформата или към нашия фонд за лечение в там умерен, умерен срок. Да не ги задържа, защото много хора имат нужда от, от постоянно от средства. Това ми беше много важно да го кажа, М -м. За, да може, за да могат хората да вземат информиран избор. Не, това предпазва yeah. и техните собствени средства. Точно така. Това е истината. И а, аз това, което наблюдавам. Пак ти работиш за тия средства и ти ги даваш от сърцето си искаш да отида там, но понякога, ето ти каза за стевчо, понякога така става, че изхода не е положителен и съответно тези средства могат да помогнат на друг човек. Точно така. А, когато са в платформата при нас, са, сигурно ще отидат за лечение на други хора. Когато са по сметки, а, там... Да. Нищо не може да се каже, разбира се. А хората, аз забелязвам следното нещо при благотворителните кампании, те чувстват личната сметка на бенефициента, като все едно по някакъв начин се свързват с него и казват, о, не, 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 аз не искам тук разни измислени фундации, особено такива, които не са чували за нас, аз не искам някакви измислени фундации да давам там парите, нямам представа какво се случва, аз искам да ги дам по личната сметка. И, и това го чувам дори от хора, които не познават бенефициента. Да. И ще дам един пример, с който ще, с който ще затворя mm -hmm. тази тема. <coughs> ти пускаш пари по лична сметка на, на даден човек, който изобщо не познаваш. Какво се случва после с тези пари? Може би отиват за лечение, но има вероятност да не отидат за лечение. А, този човек прави така, изтрива социалните мрежи, той не е съществува и ти не можеш да го намериш по никакъв начин. Пускаш парите в сметка на фундацията или чрез, чрез платформата. Всички фундации издружени сме юридически лица, има НАП, има полиция, има а, редица държавни Ушъп, органи. Не за някакви действия, които бихте направили, които са в ущърп на това, което твърдите, че правите. Вие имате и цели и дейности на фундацията, които трябва да следвате и да спазвате. Точно така, но, но най-простият пример е, че ако дарителя изпитва притеснение, той може да задейства държавния апарат срещу дадената организация и да се стигне до истината, докато пуснати пари, е така, хвърлени в някаква лична сметка, да. край. Ти си ги хвърлил с едно през прозореца. Това е много пресилено казано. Те най-вероятно ще отидат за лечение, но все пак важно ми е да хората да са наясно с това да, да, да. нещо. Да. Там нататък да вземат своя избор. Добре, смятам, че тук е перфектен момент да ти задам и въпроса как. Uh, кога реши, че те ще занимаваш това нещо на пълно работно време и какъв е бизнес модела? Защото никой от нас не се заблуждава, че хората биха работили 7 дена в седмицата за, за без пари. Тоест, ти, за да можеш да вземеш максимално от тяхното време, желание, мотивация, те, тези хора имат семейства, те имат нужда от здраве, от храна, нали? тези не, те не са някакви роботи, AI генерирани uh, виртуални асистенти. Това са и реални хора, които говорят по телефона, изпращат имейли, страдат, uh, радват се, когато а, нали, се случват хубави неща, страдат, когато се случват не, хубави неща. Та какъв е бизнес модела и ти как стигна до него? Защото аз самия като човек, който има фундация, който има над 350-400 дарителя, които са част от обществото на човека и помагат това нещо да се случи този подкаст и това, че обикалям училищата. Нали? А, знам, че в момента ми е много важно да си изгради екип и знам, че за да има мотивиран екип от моряци в моя кораб, нали? те трябва да се чувстват спокойни за техните семейства и тяхното бъдеще. Ами, при мен нещата се случиха по следния начин. Ам... Когато по-рано разказах за кампанията за 200 дичица, mm -hmm. след като тази кампания премина, започнаха да се появява допълнително кампании, които а, всъщност започнаха да изискват по-сериозно техническо развитие на платформата, а, т.е. А, разбирайте към днешна дата IT екип а, започна да изисква хора, които да реализират активно а, кампаниите чрез различните ни канали, т.е. екип по фундонабиране. Маркетинг да го наричам, да. По-фактум mm. uh, започна да има нужда от uh, uh, екип, който да ги съпровожда, customer support, финансов, uh, малък финансов отдел, защото mm, огромните суми изискват uh, сериозен контрол, следение и съпътстващи дейности. Mm. Всъщност тези неща те започнаха поетапно да се появяват. И аз много бързо разбрах, че това нещо, което съм бил готов сам да си го финансирам. Е нещо, което спрямо моите тогавашни възможности, работейки успоредно, няма да успея да... Ще, ще стигне до някъде, но няма да успея да продължа да го издържам. И това беше момента, в който аз трябваше да взема решението или да го прекратя, т.е. да го спра до където е и да го ползвам за това, за което го бях създал, или да създам някакъв бизнес модел, с който това да може да се Издържа, защото, така бих казал, в рамките на половина една година започна главоломно да се развива, да се дигат разходите и аз в един момент бях сигурен, че не мога повече да го финансирам. И тогава а, взаимствах и от 6 разплащателни метода измислих следното нещо. При 5 от тях ти подкрепяш платформата с сума над твоето дарение. Тоест, ако си решил да дариш 100 лева, може, например, с 10% отгоре, с 10 лева, 110 лева да ти стане дарението. 100 лева за кампанията, 10 лева за платформата. По избор. По избор. Да, може, 0 лева. 100 лева ако дареш, 100 лева отива. 100 лева с падната транзакционната такса да. на а, на... Stripe го дават като възможност. Ами ние сме Stripe и, в момента ползваме Stripe и, и PayPal. Ам... И пришествие на разплащателен метод, това е дарение по банкова. някоя банкова сметка, там има 5%. Много важно нещо ще кажа тук към хората, които ще използват и вече имат мисли да използват някоя организация. Имайте предвид, че по-малките организации нормално от постъпленията да удържат до 10-12, да не кажа 15%, защото когато ти е малък оборота, трябва да удържаш по-голям процент за да можеш да се издържаш. Иначе просто не излиза сметката. Това е истината. А когато постигнеш голям мащаб, както а, съм постигнал аз, може да си позволиш да, на 5% да това нещо да го поддържаш. А, да го поддържаш и да го развиваш, защото е важно да се развива. Ако е mm. просто да платим няколко заплати, за, за да го държим и да кретаме, М не е правилно. Или поне не е моята визия. А, така че м хората трябва да озреят за това нещо да подкрепят сдруженията и фундациите и трябва да го правят. А, просто трябва да го правят, за да, за да можем ние да работим и да създаваме тази а, сигурност а, и да, правим, да, им, да помагаме заедно да правим тази благотворителност. То е сходно и с това отидеш до магазина и си купиш хляб. Ти си купуваш хляб и в цената на хляба ти е калкулиран на сумата, с която човека си поддържа за вода и се държи екипа. Абсолютно, абсолютно сходно е. А, просто при нас е, го има момента с голямата емоция. Това е, това е различното. А, и вече развивайки се платформата, екипа ставаше все по-голям и се по-голям и се наложи да, да интегрирам този метод, а, който в началото, за голямо мое съжаление, не се приемаше много добре. Някак си аудиторията първоначалната аудитория, която беше около платформата, а, ни, ни, изглеждаше добре, но смятам, че в момента към днешна дата, а, който е част от платформата и помага, не е озрял за това нещо. Въпреки това, аз продължавам да дам тази възможност и да просто да дариш 100 лева, без да, без да подкрепаш платформата, защото а, пак рейдали в принципе. А, така го чувствам, така смятам, че е правилно. Да, никой не трябва да се чувства да, задължен да направи това. Точно така, никой не трябва да се чувства задължен да. Това, че аз казвам, че трябва организациите да бъдат подкрепени, за да мога аз да го развивам и да го продължавам. Но, да. В крайна сметка, човека идва при мен за да, да подкрепи дадена да, кауза. Да, да. Това е... За да го развивам и продължавам, буквално думата е устойчивост. За да точно, бъде да. една кауза, за да може свърх човека да се развива и ето виждате, това е новото стои на свърх човека. а Той е... Ам... То е дарение с шумоизолацията на цялото студио. Е дарение от Децибел. Техниката ни е дарение от Динафос. Това са компании, които на базата на, на това, което сме постигнали в тези 7 години, си казвали: Ние искаме да те подкрепим, искаме да ти помогнем. И всъщност това, което аз се задължавам, е да мисля как да го направя по-добро. Как мога да направя този подкаст по-добър, по-съдържателен, по-добър технически, ми като си назема хора, да си, както обичам да казвам метафората с корабите, с моряците, да назнача моряци, които да се чувстват спокойни за, за настоящето и за бъдещето си и да ми помагат. Аз не мога да правя и маркетинга сам, не мога да правя монтирането сам, не мога да правя заснемането сам. Тук са Цецо Монката, Иван, Анна Мария, Яница, всякакви хора, които са ми помагали, Моника, за писане на стати, за разпространение. И аз в момента имам, имам, момент вакуумен между 2001 и 2003 година, в която всичко без заснемането и монтажа съм си правил сам. Защото се чувствах неудобно от доброволците, които даваха толкова много време и усилия за да развием сайта, да направим някакви неща. И аз не можех да им, да им дам пари, не можех да им платя времето, а пък аз исках да го правя, за да мога да се чувствам, че имам екип, от който мога и да очаквам, освен че а, нали, те ми помагат доброволно и доброжелателно. И, а, подкрепата на компании като YodPo, като Limechain, като Superhosting, като Storpo, като HackSoft, нали, просто ми показва, че ето върви от правилния път и а, това е друг тип бизнес модел, но а този, който ти разказваш конкретно в кампаниите за благотворителност е, е фундаментално важен. Виждам го нали, при подкрепи BG. Нали, искаш да имаш много добри експерти, хора, които са въвлечени и отделят от време за това, което правят. Да, те правят до голяма степен нещата благотворително, но в един момент то става по-голямо от твоето свободно време, спрямо работата, семейството и всички неща, които имаш. Така че се радвам, че го споделяш и аз вярвам, че навънка е било така. Дори има, има, има кампании на стояци извън България, които около 30% от даренията отиват за, за а, нали, заплати и всякакви неща свързани с самите организации, което за мен не е окей. Okay. И когато... Дори в Patreon аз бях изключително подразнен от факта, че имаха 5%, 5% а, а, тя е много известна платформа за краудфандинг, за а, даре, събиране на дарени за различни а, създатели на съдържание, 5% твърдят, че е Patreon fee, т.е. тяхната такса е 5% от дарението. Но това не е вярно, защото те имат fee, въпреки че използват Stripe от 7%. Самия а, fee на Stripe, сега като получавам дареници през Stripe, а, е... А, между 1 и 10% зависимост от големината на дарение. Тоест, колко по-голямо дарение, толкова по-малко пари от общата сума взимат. защото е такава твърда такса. 1,4% плюс стоинки, сега актуализираха малко. Така че нали, това е напълно окей okay, някой да отделя времето си и да прави стотици каузи месечно и годишно. и, и това нещо да, да може да плаща на хора, които да, са, да има работата, да внимават, да отделят а, а, от уменията си, от свободното си време, за да, за да помагат, за да се достигат обороти от 15 милиона анализ за тия две години. Няма, а, не съществува друг вариант, а, ако някой. С... Нереалистично. Нереалистично не, не е. А, сега Лазар и Никола го правят, но а, да гледаме нещата както са и двамата. Uh, имат uh, допълнителна работа. Няма представа каква, която им позволява да го правят това нещо. Тоест, ако някой се... Тоест, те, те не вземат от парите, така, така мисля да, по-правилно, да. ако греша. Те не вземат от тези пари, но не. те всъщност го финансират през Други неща, те които... Дори, правят... А, разходите, които имат за гориво, аз за тяхна нали, сметка. Са абсолютно. Телефони и да. всичко е за тяхна сметка. Да, но, но, но... Но, но в края на дена някой плаща сметката. И това, че дарителя не го вижда и Никола и Лазар плащат сметката. И аз съм убеден, че тази сметка а, е доста сериозна и най-вероятно от порядъка на 4-5% но... от това, което те събират. Но те така са решили да го... Това е начин. Пак има право. <laughs> Пак любимата ми книга о принципи. Хората имат някакъв... Принцип изграден в главата и Супер. го, го следвате. Тук е готин начин да прелеем, като каза книги и за втори път споменаш принципи на Рей Далио към знаеш имам специална рубрика с препоръчени книги в подкаста. Тя в момента е осиновена така да се каже от нашите приятели от StorePool Storage, които са една готина софтуерна българска компания. Моля те препоръчи ми книги, които са толкова въздействащи като принципи за теб или както обичам да ги наричам в живото променящи. А, ще кажа няколко книги, които, две-три книги, ще кажа, които за мен са били наистина много интересни и са ми останали. по-важното преди книгите е действието. А, в книгите, хората откриват. Там, там всичко е разписано. То е това, което на мен ми се случва, на теб mm. не се случва, случило ни се, сега не се случва и в бъдеще не се случва, не само на нас, но и на слушателите и на зрителите, то вече е разписано в книгите. Те там могат да го намерят. Само, че всички книги на света да прочетеш, докато не дойде момента ти да предприемеш действие, значение в личен, в професионален план. А, това, че четеш книги на първо място, няма да подобри, това е мое мнение, няма да подобри а, до голяма степен живота ти. Първо трябва да действаш, и след това, като действаш, книгите трябва да бъдат спътник в. Mm, така го разбирам аз. Да, инструмент, спътник, за да можеш да си обясниш някои неща, да, как да, кажа, да ги чуеш отстрани. А, всички книги, които са свързани с силата на ума, Uh, и с, с законите на привличането, няма да ги изборявам, те са безброи и са върти едно и също в, uh, в тях, uh, са книги, които трябва да бъдат прочетени uh, из, или изслушани. Прочетете ги всичките, едно и също е идеята е, че uh, ние трябва да контролираме нашия ум, а не той нас. Uh, това е вечна борба. В момента, в който успеем да контролираме ума си, е момента, в който... Uh, Тотално се променя живота или поне поне живот, а, тотално се промени. Все още е борба, но а, значително по-добре се чувствам. Откакто от аз успявам да му оказвам повече контрол. Рей Далио, в принцип, я казах няколко пъти. За мен това е фундамент, отново без значение дали ще бъдеш предприемач, социален предприемач, служител, а, или искаш да се развиеш в, а, в личен план, а, това е Библия. А, и другата книга, която аз поглъщам изключително много съдържание, но много малко ми остава в, в главата. А, другата книга е стратегията а, синокия. Синокия. Да, това е нещо, Първата част. Първата. Да. А, това е нещо, което всеки трябва отново без значение какво ще правите в. А, коя част от живота си трябва да се прочете тази книга, защото тя дава, а, дава много, много интересна идея, много интересна стратегия за това как да подходиш към работата си като служител, към колегите си, към ако искаш да ставаш към предприемач, към бизнеса си. Към подкаста си. Към подкаста си, разбира се. А, аз а, в някаква степен платформата съм я подчинявал на, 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 на тази книга и, и смятам, че съм оформил Синокеан, защото не скачам да се боря с а, утвърдени платформи или в света, а го правя през себе си. Това е моят начин да направя Синокеан, да бъда до хората, защото по принцип платформите са, за фондонабиране са просто софтуер. Аз правя нещо друго. Освен софтуера, успоредно подкрепям тези кампании. Не стоя и да чакам хората да... Ей, много хубав софтуер. Софтуер съм... с човешко лице. Точно така. Айде така да го кажем. Много добре. Софтуер с човешко лице и с екип, който ви помага да достигнете вашата цел mm. и е с вас емоционално а, по, по време на кампанията. Това са... Това са двете книги и, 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 всички, които са свързани с това да подчините а, ума си, които ги препоръчвам. Страхотни препоръки ни даде. Аз самия съм много голям фен на Синьо Океан също, защото обикновено си казваме, гледай, тук са направили бизнес с пица на парче, значи аз ще направя същия бизнес. Ами не, а, просто помисли какво може да надаеш друго, което би те отличило, а, примерно пиците с най-хубавите сосове. Не, измислям си просто, за да може хората да си го представят, просто да им дадеш нещо друго в бизнеса с храна, което да е уникално. Ето сега пример. Давам тук има никъде родца много близо. Просто нон-стоп се редят хора на опашка. Това пак е бизнес с храна, но... А, да, това е пример. А, другото нещо, което искам да направя за теб, разбира се, е да ти подаря на турба ключове. Моята любима история вътре е камен мост над главата. Това е историята за един друг строител, за колефичето и за неговия мост а, при Бяла. Така че специално ти препоръчвам и ти пожелавам приятно четене и знам, че ще ти донесе а, много интересни а, мисли и вдъхновения, надявам се. Заповядай. Благодаря ти. Ще се да кажеш какво мислиш за нея, като я да да прочетеш. Преиздадохме с моят приятел Жоро Странил, с, друг, друг сръх човек и човек, който вяра в силата на това да правиш неща безплатно за другите. А, нали, създател на Петка Марън, бяганията, които се случват не само в София, но и на други места в България. И наскоро издадохме изпитание, като сме си заговорили за трудностите, изпитание книга за сърбско борската война или а, войната, която последства а, съединението на нещо в България, на Румелия. Ние разпространяваме и я продаваме на rodevbooks.com, може да си я поръчате и аз лично ги изпращам и доставям на хората в София тези книги. Така че а, благодаря на всички, които си, си ги поръчали вече. А пък а, рубриката с тези книги нали, е част от а, подкрепата на Store Storage, както и регистъра, където помещават, а, се помещават всички книги, които са препоръчени до сега. Едно от а, интересните неща, свързани с Store Storage, че са първо техният съосновател Боян Иванов ми е гостувал в подкаста в 298 епизод. Той е пък е от Силистра и това е компания, която реално се конкурира на световния пазар с а, гиганти, които занимават с софтуер за съхранение на данни, надежно съхранение на данни в облачна среда. Така че много се кефе, че тук споменаваме някои известни хора от предприемачката екостема, но други също са ми гостували, които са не по-малко как да се каже, звезди в период на съзряване, на израстване. Така че, пак, това откъде си няма никакво, никакво значение. Никакво значение няма в света, в който всички сме свързани в интернет. Но преди малко ти каза, че реално слушаш свърх човека, Докато пътуваш, каза, че потребяваш много информация. И други наши партньори, HackSoft, те са една готина на IT компания, която пък. Имат, не, не, е си по-различен начин за развиване на, на, IT бизнес, но имат собствен подкаст, който се казва Hackcast. и там разказват за това как си изградили една, как ти разказва това как си изградил платформата и как си се научил на, на, бизнес, как си откраднал бизнес. Те разказват за това, което те знаят за как създадат компания на английски язик. Хакаст се казва и бих се радвал, ако хората, които ни слушат, го подкрепят. Но а ти слушаш ли подкасти, освен свърхчовека или как попадна на свърхчовек? Uh, нямам представа как попаднах на свърхчовека, но като някой като ми каже свърхчовека си сещам за първите си видеа, които са uh... Е, така, просто сложен един телефон. Аз обичам да гледам такива. Когато попада на някой интересен подкаст, mm. или на някакво видео, или на, на някой нов създател на съдържание, mm. първото, което правя, нареждам а, видеята по първите качения, за да видя как е започнал преди То, даже няма видео там. То е само. То, или е, или е само е звук, или е телефон да. на маса, или е нещо, да. което просто към днешна дата не, не, не изглежда добре, но на мен това ми доставя много голямо удоволствие да видя как е започнал този човек, защото. Uh, всеки така започва с нещо подръчно. Uh, и всъщност, когато ми кажеш за Георги Ненов сърв човек, аз сещам за едни видеа с лошо качество в началото. Също mm -hmm. първото ти видео е с Лазар. Не, първи ми епизод е с Лазар, но няма видео. То, точно така, значи, значи това, това, е, това е, в YouTube. Аз гледам в YouTube. Да. да, значи като а, това YouTube, е... то е просто логото на свърх човек и е един uh, запис записан на един таблет в uh, хола на Лазар. Yeah, yeah, да, значи това е, което mm -hmm. uh, на мене ми изниква. Как съм попаднал, нямам представа. По някакъв начин алгоритъмът ми е а, ми го е подсказал. А, иначе, като, а, като подкасти, които, м които слушам, а, не. А, малко се преснявам, когато трябва да насоча вниманието на, на, на аудитория на някъде, защото всъщност в днешни дни с изключение между другото на твой подкаст, без да, без да те лъска, казвам ти го така като добра обратна връзка, подкастите започнаха да се използват за да се продава на първо място и на второ място, за да се дава стойност. И в тези подкасти започна да се върти едно и също, причупено през украсено, причупено през едни призми, които са нереални за едни. Започна да не ми харесва съдържанието, което се публикува. Аз гледам и поглъщам съдържание, говоря и книги, и подкасти от много време, от години, и наблюдавам развитието на, на тези неща. И, и, и на мен не ми допада. И сега, когато трябва да насоча хора, какво да им кажа? Джо Роган, Питърсън. Там също започнаха да се получават тези неща. Аз не ги харесвам, но, но например, харесвам свръх човека, защото какво се получава тук. Ти ме канеш мене и ни сега да ми започнем да водим диалог с теб. А, и, и, и е ясно, че а, през цялото време аз се опитвам да разкажа своята история до хората, а ти елегантно по време на подкаста вмъкваш начините, по които могат те да ти подкрепят и да съществува това нещо и ти да имаш твой екип. А, така че по-скоро на хората бих казал да гледат. А, освен да гледат свръхчовека, човека, да гледат критично на всички подкасти а, и да не бързат като изгледат нещо, а, да си казват, и това е най-добрия подкаст, защото не са знае всъщност дали тези хора не са искали нещо да им продадат, а, да им продадат mm. някаква идея, някаква услуга, а, вместо да получат знанието, което получат. И знанието, което, yeah. информацията, която получите от този подкаст и я анализирайте, защото много често а, може да достигнете до извода, че тя всъщност не е точно правилното нещо. И така забелязвам как а, някои хора смятат, а, че може да изникнеш от днеска за утре, как може да станеш... Ай, е, сега това е супер модерно, как може да станеш милионер за 6 месеца, как може да направиш, да изградиш бизнес за 3 да, месеца. Тие стъпки И, да станеш важен. Е, да, това е, това е отвратително. Да. Не може да стане това нещо. Хора, няма как да, да станеш голямата работа за 2 за дни. И затова много се преценявам да, да насоча аудиторията, но бих казал, че твой подкаст е супер. Mm. Също бих казал... Uh, на Стане на Никола. Никола ти. Uh, и двамата наскор... са ми гостували. И двама са си гостували. Даже наскоро ми гостува и бащата на Никола, Иван. Да, Томов. Точно, точно така. Техния подкаст го следя uh, от доста време. Но и... те го правят, защото те изкарват пари от други подкаста, го правят за удоволствие. При тях е съвсем различен а, модел. Което а, е... Точно така. Те отново монетизират аудиторията си, но го правят изключително елегантно и всъщност това, което ти, ти ще вземеш повече от тях, отколкото ти ще вземат повече от теб. Особено ако не си под на монетизирането, всъщност може да получиш много, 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 много добра информация от там. Да, определено бих препоръчал. Супер. Бих препоръчал, Благодаря ти. Всъщност в бюлетина на човека има едно клише, което аз използвам. А, и то е вземи си идея, адаптирай и действай. вземи си идея, преди това, че при мен нали, се взимат идеи, взимат се осъзнавания, не се взимат... А, уроци, не се взимат така се прави. Аз много мразя на задателния тон. Не казвам на хората какво да правят. Аз им казвам, това е Павел, той ще ви разкаже през неговия си път как той е завършен и какво е научи от тях. Адаптирай я, значи вземи го и погледни дали ти можеш да го приложиш в живота си. А, окей, имам хоби. Това хоби. Примерно е да танцувам. А, има хора, които са ми казвали, че искат да, да ги научат да танцуват помисли си какъв, по какъв начин може да използваш нещата, които си научи от нашия разговор, за да го направиш устойчиво. Тоест да можеш да си плащаш найема на помещението, заплата, да си немеш някакъв човек или пък да оправиш повече, да изкараш повече пари, но да правиш това, което обичаш. И накрая нали, действие това, което аз обичам да казвам, че да знаеш нещо и да не го правиш като да не го знаеш. И затова ти добре каза, че книгите не, не могат да, да, да предшестват действието. Книгите са един спътник, който ти дава на мен лично отговор на въпрос. Примерно, чудя се как да а, не имам хора, отварям книги за лидерство, отварям книги за създаване на организации и започвам да чета и да търся отговор. Окей, okay, имам този конкретен проблем. Как тази книга може да ми помогне да, да, да открия отговор или поне... Към отговора. И това е един инструмент, който аз използвам. Благодаря, че споделяш стане Никола. И двамата нали, са, ми, са ми гостували в подкаста, както казах с Никола дори и той участва и в а, Longevity подкаста, който правихме за здравето, свързано с а, хранене и с а, метаболизма. Той коментира неговите принципи, а, защото за мен също при, принципите са много важни. А, много се радвам, че те са ми гостували още в началото и дори имам гост в подкаста, който ми разказа как епизодът с Тани Никола, конкретно този с Никола Том в 76-ти, го е накарал да се погрижи за себе си от с над 40 кг и е създал собствен бизнес, на да помага, в който да помага на хора с наднормално тегло. Това е Борис Мадолев. А, и всъщност... а, техния подкаст също. Да, а, те, стронгъ... те, малко... те стронгът... да. в момента малко се насочиха към подкива типа връзки малко такива различни теми. Аз даже ги бях сгълчаващ защото са ми приятели и двамата, и, и Ян Гърков и, и Борката Мадолев, че са залитнали в а, някакви такива по а, комерциални. спорни и комерциални <laughs> теми. И че ако искат да си говорят за връзки, трябва да поканят хора с качествени и дългосрочни взаимоотношения. Точно така, но, но, но все пак аудиторията, която гледа, да. това, този процес трябва да го забелязва, защото да. тези момчета се развиват, развиват. и развивайки се, те развиват да. това, с което се занимават. И търсят своя собствен път, да, което за мен е да. много важно, не може да вземеш а, това, което приеме остани колко прави. да кажеш, аз ще правя същото, но ти не си същия човек. Както и никой не може да вземе свърх човека и да го направи собственост подкаст, защото това, това, е моят подкаст, моето име и моята енергия. Така че, а, благодаря на Хаксов, че ни помагат в рубриката за подкасти. А, използваме препоръките на моите гости, но и ви препоръчвам да чуете техния подкаст. Той е на английски язик. И ако се интересувате от това как да създадете IT компания, вярвам, че и новия сезон, който ще бъде сезон номер 4, ще бъде интересен за вас. Ам... Преди малко си говорихме за платформата и за силата на платформата, за това, че обикаляш един списък и събираш дарения, пишеш 100 лева е Георги, Иван <laughs> Петър. А, ние, ние получаваме подкрепата от Супер Хостинг вече над 5 години, в които ни помага да имаме собствен сайт. В началото аз нямах нужда от сайт, всичко започна с на фейсбук страница, което беше 0 лева. Един стор, а, а, дистрибуция на подкаста в SoundCloud, който също беше 0 лева, но колкото повече съдържание трупах, толкова повече си давах сметка, че ако имам моята платформа, там където хората могат да се връщат, да откриват други различни неща, това би било по-добре. И когато тръгнахме да правим сайта, супер хостинг ни осигуриха и хостинга, фундаментални помогнаха да изградим сайта. И така този сайт в момента е платформата на свръх човек, където ако някой ден нямаме YouTube или Spotify, там може да чуете всичко. в момента те ми помагат пък да помогнем на хора, които искат бизнесите им, фундациите, организациите им, самите те като консултанти предприемачи да бъдат 100% онлайн, т.е. да бъдат дигитално представени. И ти много добре описа как реално това нещо се случва. Вместо да си на правиш един сайт или една платформа, където хората идват, правят дарения, ти дори ръчно в началото от това да се налага, просто можеш да го отразиш и а, това нещо дава а, достоверност и, разбира се, скалируемост на твоите действия. Та, а, ти това нещо осъзнава ли си, го има ли си опит свързан с създаване на вебсайтове, преди да създадеш първата версия на платформата? Преди да ти отговоря това нещо... А, органична реклама, ще я направя ясна супер хостинг. Когато тръгнах да правя първата версия на сайта, им писах, вижте, правя сайт за благотворителност, дайте да не плащам домена. И те ми казаха, добре, и ме го пуснаха първата година безплатно. Според мен те нямат представа, тогава нямаха представа, може би и в мен да не знаят, че този домен е при тях, но те им даваха първата година безплатно и ме има подкрепиха, за което съм благодарен на две години по-късно най-голямата платформа. Сега, що се отнася до техническото развиване? аз се занимавам с строителство, абсолютно нищо не разбирам от, от IT. и за мен беше все, все, още и предполагам, че ще бъде едно от най-големите пред... Те са две предизвикателства. Как да не оставяме човек без лечение и нереализирана кауза. И другото предизвикателство е техническото развиване на платформата. определено всички казваме, че е много важен екипа. Аз без технически отдел аз нищо не разбирам. Без тях съм, без тях съм загубен. Вярвам им на 100%. Имам човек, което... всъщност аз началото започнах с фрилансъри, но някак си мащаба не отиваше на това да ползвам фрилансър. Трябваше ми човек, който да е постоянно ангажиран и то е отговорно ангажиран, за да може да гарантираме сигурността на средствата. А, и така поетапно, сменяйки няколко IT специалиста, стигнах до човека, който в момента е, а, сега тук, ако говорим за модерните длъжности, мисля, че се води CTO а, в а, платформата. Разбира се, има и още няколко човека, но а, аз също ще му кажа името. Алекс Козмов се Алекс Кузмов, са казва, аз... Не съм му благодарил, но всъщност той е в основата изобщо на техническото развитие и а, ми огажда на всяка прещавка, защото а, аз давам тон и визия, визионер съм на платформата, насочваме, но въпреки, че давам посоката, аз всеки ден се събуждам с различно желание, техническо имам предвид, нещо ново, което искам да дам на дарителите mm -hmm. или някой дарител ми е звъннал по телефона и ми казал, виж, това бутон според мен ще е добре да е малко по-настрани, защото е много удобно на еди си кой модел телефон. И аз няма как да не угодя на дарителя, така че технически екип е изключително важен, аз нищо не разбирам, но а, когато имаш правилните хора при теб, а нещата определено се получават. А, може да ми кажеш как, а, как си го увластил с а, способността да ти каже а, виж Павел, това не е добра идея. А, смисъл такъв, как, а, защото понякога собствениците и хората, които са вложили енергията си да се създават и да управляват едно нещо, идват с идеи, които чисто технически не казвам да им се отказва, но да им се казва а, примерно, с Монката имам такъв пример, който може би ще опише ситуацията по-добре. Той ми каза, тази картинка не ми харесва, мисля, че е по-добре да го направим така. И т.е. аз му имам пълно доверие и му казвам, това е това, е това от което ти разбираш и ти имаш пълното ми доверие да вземеш правилното решение. Как успяш да го комуникираш? Ами, в, в периода, в който се работех в строителната компания, всъщност от хората там видях, че. Uh, доверието в uh, екипа и искането на обратна връзка от екипа е правилният начин mm. да се развиваш. Защото mm. ти, бидейки управител, изпълнителен директор, uh, ти е ясно, че си във всеки процес, uh, че си ударен, че си във всеки процес, че знаеш всичко, но, uh, но не може да го знаеш по-добре от човека, който го прави оперативно. Да. Uh, в ред на мисли, аз се вслушвам. При мен нещата стават малко по-бавно, но слушам внимателно какво ми казват от другата страна, обмислям нещата и до много голяма степен аз се вслушвам в това, което ми казват и финансовия отдел, и момичета те са жени, да. а, които се занимават с а, кампаниите и фондонабирането и технически екип. Аз давам визията, те я да го оформят, правим го и честно казано в 100% от случаите се получава. За мен това е, да. е правилният, който смята, че иска да бъде от този да, тип. Шефове, тези шефове, които аз казвам, да, просто да тестват, нищо няма да загубят. Стив Джобс, нали имат такъв цитат, че не е толкова глупав да, да няма помни хора от себе си да им каза как си върши страната? <рък> а, супер, а, много ти благодаря а, страхотен отговор ми даде на въпроса свързан с, а, нали, с сайта аз радвам, че Супер Хостинг ни подкрепя. те подкрепят и живите събития на Сръх които се опитвам да говоря с хора, които са ми гостували а, преди години, за да наваксаме от спрямо от техния разговор до къде се намират сега и а, това случва всяка последна сряда от месеца, освен може би сега през декември, записваме през ноември, но записът, който сте правим, ще излезе през декември. Ще се опитаме може би да го направим преди коледа. И да направим едно готино коледно парти. Ще видим. Нали не знаем дали. Но иначе от януари нататък пак си продължаваме всяка последна сряда от месеца в едно готино пространство, също Paradise Mall, където хората с също едно малко дарение могат да присъстват на подкаст на живо, да зададат въпроси и да се запознаят с други готини хора като тях и, или просто с моя гост или да си намерят а, инвеститори, а, съоснователи на компанията и така нататък. Доста, доста яко се получава. А, искам само нещо да добавя, се. преди да продължиш нататък с разговора в това, което каза. А, всички хора, които се претесняват да ходят по такива събития, бих ги посъветвал да ходят. Аз а, ето пак ще кажа, аз съм допуснал една грешка в а, своето развитие. На мен, например, ми липсва до голяма степен нетворкинга. А, бих искал да ви кажа, че нетворкинга и това да развиваш нещо, дали бизнес, дали на работа, няма никакво значение, каквото и да е, вървят ръка за ръка и са 50 на 50. Тоест, аз mm -hmm. много пъти ми се е случило да изпадам в ситуации, в които знам, че... Знам, че съществува човек, който може да ми даде правилния отговор на проблема, който има. Той проблем, който ни го пише в книгите, няма ментор, но, но... Някой колега, който се сблъсква с това нещо. И съм попадал в моменти, в които нямам. Нямам кого да... Нямам кого да... Опитаме обикновено това е момента, в който правиш грешка, така че ходете по такива събития. Аз също смятам да започна да хоря, защото определено там може да се срещна такива хора. И на няколко пъти съм подавал ръка, например, на Христо от тук там. Той му приеса от обятия, запознах се, страхотен човек. Така че това е пътя някои прекрасни човека от общността на свръхчовека, т.е. дарители на подкаста, приятели на подкаста, които помагат за осъществяването му, във Варна започнаха Варна Пренюерс. А, Галин Стефанов е един от хората, които от години помагат на свръх човека. така че дори във Варна има готини събития и така, места, да. където може да се общува с а, други готини хора. А, аз а, за тези, които си казват, ами дарям, аз не съм предприемач. Същност да си предприемач значи да си предприемчив, т.е. да предприемаш действия в посока решаване на конкретен проблем, казус а, за твоята малка общност, типа семейство, вход, а, квартал, а, район, град, държава. Нали? И това започва като Върна един разговор с Лазар, който имах, като питах как ще стане по-добро място, и той ми каза: Ми: когато хора като а, мен, т.е. които имат голямо въздействие, големи общности, започнат да карат хората в общности самите да създадат микрообщности, и тези хора в микрообщностите, те да създават микрообщности. Т.е. ти да имаш въздействие над на общност от хора, които знаеш, че ам... Да са обединени около нещо и всъщност да, да правим такива общности, които са обединени. Той може би да поради, поради тази причина. Ако не бъркам започна. Да, започна да създава. Да, клубове на местно ниво. Да, а в е клуба за бъдеще във Варна Марти, господинов, който е един друг, много голям приятел на подкаста, също е активна, активен. А, и в някои от тези, които гимназии математическата във Варна, вече съм извал да разказвам за свърхчовека човека и силата на това да носиш вдъхновението в джоба си в собствения си телефон. Uh, но много ти благодаря, че uh, така и ти си протегнал, ръка към Христо тук там, защото начинът, по който даренията на сайта на свърхчовек се приемат е през Stripe, през uh, API интеграция, т.е. автоматизирана интеграция на сайта на Stripe върху Stripe, uh, сайта на свърхчовека. И така хората директно могат да даряват малка сума от сърце еднократно или uh, всеки месец да подкрепят това, което и аз правя. И това Христо ми помогна, като ми каза, ми ние сме го направили така, че ще свърши човек, който го при нас. Това е, това е страхотно и ето през, през познат, през приятел, той ти дава някаква идея, ти го правиш и сега за теб работи това нещо. Абсолютно. И сега отиваме към най-дългосрочните ни приятели, които ни помагат вече над две години, това са йод по две години и половина дори, които, нали, е месец, направихме месец на e-commerce с тях през ноември. Те имат възможност да зададат въпроси на, на гостите ми, те знаят едни от малкото хора, са, които знаят кога с кого ще се срещам преди да се случи записа. Има ли твое вярване за хората и българите в частност, което се промени след като стартира платформата? Мое вярване за българите. Ами, виж, ам... често се говори, че българите сме много добри, много са причастни, само, че аз го видях и сега ще кажа нещо, което продължавам, настръхвам като когато се случва това нещо. Когато има някоя много силна кампания, много форсирана а, и когато започнат да постъпват дарения буквално в секунда по няколко, във всяка кампания при нас има секция дарители, в секция дарители можеш да влезеш, да се видиш имената, сумата и посланието, което ти се ти си оставил. Аз прекарвам доста време в секция дарителя на активните кампании и чета посланията, които са написани там. И гледам сумите, които влизат. А, буквално настръхвам, защото изведнъж, благодарение на моите усилия а, и на колегите ми, започват хиляди хора да подкрепят дадена кампания. И аз чета техните послания и, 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 и тяхната благотворителност, която я правят през платформата. Това е. Не знам дали успявам добре да го опиша, но, но, но аз настръхвам. Изведнъж. В сайта има да. 1000 човека или 1500 човека. Влизат огромни суми пари. Не го гледам от финансова точка. Това, това, е, това е желанието на хората да, да помогнат да. през. През, през парите а, причупям. Парите са следствие. Това, да, това е буквално... Това е буквално, е инструмент. Тези инструмент, това е буквално а, енергията на дарителя пратена към бенефицента. И представи си това нещо да се случва през, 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 през теб. През секун... да, да, То да, се да, случва през сайта, през секунда, да. но някак се го чувствам, го чувствам. Ти си случва... като проводник на доброто. Т точно така. Тая връзка, това, което се получава... Сега служи може да си го вталопявам, обаче за мен това е много голямо нещо. Го живеем това. Да, да и... Uh, и, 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 и когато се случваха тези неща в началото, а сега също, uh, так, така аз осъзнах, че има много добри хора. Аз не смятам, че само българите, във всяка държава има добри хора, но, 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 но реално аз го виждам и го видях с очите видях с А, uh, Така че в, в този давам конкретен пример като отговор на въпроса. Велико, велико. А, втория въпрос е, ако човек няма финансовата възможност да ви подкрепи, по какъв начин би могъл да го направи? Тоест, имате ли, аз разбирам въпроса, имате ли нужда от други начини, по които човек може да ви помогне? Аз съм а, го измислил, между другото, благодарение на колегите ми, не на мен. А, има вариант за хората, които нямат финансова възможност. Пак с началото казахме, когато нямаш финансова възможност, пак може да правиш благотворителност. А ние имаме група във Facebook, която вече е над 20 000 човека, група Базар, където ти а, можеш собствени вещи, артикули, книга или м количка вече останала от детето ти, да я пуснеш в базара и да казваш тази количка я продавам за 50 лева. Тези 50 лева трябва да ги преведете по, по с коя кауза. Дарителя превежда тези 50 лева, а ти му даваш количката. По този начин ти не даваш пари, но даваш своя вещ. И така има дарител, има човек, който дава артикула и има кампания, която получава парите. Намеря си отличен win-win модел. Това е. Аз все още не мога да повярвам, че това нещо се случва във Facebook група. Има 20 000 човека, които го правят непрекъснато, непрекъснато ежедневно. На, на, на нас не се наложи да структурираме няколко администратора на тази група, за да я поддържаме а, из, изрядна и добра. Така че давам конкретен пример как може да правите благотворителност, без да. Без, реално, без да имате пари. Да. А подозирам, че някои хора, които разбират от а, конкретни неща, с които могат да са добри, също могат да, да допринесат. Ами към а, в, в началото а, се съгласявах, а, така да окажа на доброволчески труд а, към, а, към мен, защото всяко начало е трудно и имах нужда, а, но вече при мен нещата са изключително сериозни. И към момента не приемам доброволчески труд, да. тъй като хората, които вземам, получават заплащане и аз трябва да мога да разчитам на тях, трябва да мога да изисквам да, а, да, от тях. Е, а, от, а от доброволеца няма. Това няма... Е, е фазата, в която съм. И аз и ми е много трудно. Да, а, и получава, получава съм. IT компании се свързвали с мен. С отпорядъка на 30 човека екип, не знам това дали е голяма или малка компания, отпорядъка средна ОК, okay, която е предлагала да, из, да ми изгради целият софтуер напълно безплатно. А, и, и аз отказах това предложение, защото страхотно е, ще спести а, пари, но, но в крайна сметка, може да отнеме повече време, отколкото аз да го изградя а, платено. А за мен беше по-важно да. Да, кажа, да държа нещата. Под, под мой контрол. А, това е причината, поради която в един момент спрях да приемам mm -hmm. доброволческия труд и когато някой се свърже с мен и каже искам да помогна или искам да дам а, 500 лева или 1000 лева за, в полза на платформата за нейното развитие, аз ги отказвам тези, тези пари а, и ги моля да ги дарят по някоя кауза. А, mm -hmm. Защото нас не поддържат дарителите, но за мен е важно да направиш дарение и вече в отделна сумичка да, mm -hmm. да, да дариш. Иначе Долго някак се... Си... Това е смисъла за мен. Супер. Благодаря ти и Благодаря на Йодпо, които толкова много време вече ни помагат и подкрепят това, което правим. А, може да се каже, че те са най-големия дарител на свръхчовека. Благодарим от сърце за това, което правят. И ако ви искате да можете да зададете въпроси на моите гости, може да разгледате отворените им позиции в сайта. Те търсят не само хора, които разбират от програмиране, от разработване на софтуерни продукти и решения, а, но на сайта им на Iod.com може да видите какви отворени позиции имат и съответно ставайки част от компанията, ще можете да зададете въпроси на моите бъдещи гости. Така че, още един път благодаря на тях, благодаря на вас, че ни слушате за пореден път и съответно помагате нещата, които и от поправят, а те примерно правят софтуер за сервис, софтуерно решение, което помага на търговци в интернет да изпращат смс на своите потребители и така да ги държат по-близо до продуктите, от които се интересуват. Работят с най-големите компании в света и са част от една много голяма компания, нали, която е Yotpo, преди се казваха SMS бом сега се казват, всички се казват Yotpo и с пазарна оценка над 1 милиард долара. Така че са като, като Супер. А, добре. А, насочвайки се към а, последните ми някои въпроси, които искам да ти задам, Павел, които съм си отбелязал, а, на първо място искам да те попитам дали има а, такива силно положителни идеи. Ти ми каза как се чувстваш проводник на доброто и а, ти завиждам за това. Аз също, като получавам съобщения от хора, които слушат свръх човек, които са си взели неща, повлияло им е просто за мен е невероятно. А, но ти все пак Малко ли много помагаш на, на някои от хората, техните деца, нали, да а, се преборят с а, ужасни заболявания. Спомена няколко примера, по-рано, с трансплантации на органи, а, което според мен също трябва да има гласно, това повече хора да са съгласни да си дарят органите при преждевременна смърт, а, това е нещо, което аз самия а, очаквам от а, нали, моите близки. Ако някой ден, не дай си Боже, нещо, се случи с мен, това е един начин да помогнеш на много хора да живеят. Та, а, има ли такива истории или поне една, която може да ни разкаже за това как се чувствал просто зен подозирам, защото аз така се чувствам всеки път, когато някой ми пише, за един добър финал, нещо, което е било много, много силно въздействащо в положителна посока. Искаш да ти разкажа една кампания в рамките на седмица, мисля, че някъде се получа, mm. която м аз бях разтърсен от а, това нещо. Преминах през всевъзможни емоции. А, това е кампанията на бебе Кристин. Тя а, страда от сърдечна недостатъчност. Тук в София. А, в болница, в която, а, по думи на семейството, е, се е казали, че няма, няма шанс за детето. А, майката се свърза с а, мен късно вечерта и пожела да стартира кампания. Каза, че има възможност за трансплантация на сърце в Индия, т.е. ще бъде записана в списък на чакащи и там казват, че а, гарантират някакъв процент успеваемост. Никога не може да ти обещаят, но ти гарантират някакъв процент а, успеваемост. А, и тази майка се свърза с мен, тъй като една сърдечна трансплантация е от порядъка на 7-800 хиляди лева до 1 милион лева. А, и някак си... Аз се сблъсквам с стотици кампании, но тази кампания ме докосна, защото става про за, за, бебе. Беше на година и половина или две а, а, и няма какво друго да кажа, освен да я кажа действаме. Само тя като ми каза сумата от 1 милион лева, 1 милион лева а, дори за бебе с толкова сериозен проблем и е изключително трудно, трудно постижима сума за възможностите на дарителската общност в България. Аз, когато тя свърза с мен, ни го казах това нещо. Тъй като съм наблюдавал много кампании. 5 600 хиляди лева, между 400 и 600 хиляди лева при много добра организация може да се получи. 1 милион лева е... Но, но, но и казах, за да не отчаявам. Тя стартира своята кампания а, нещо, това всичко, което ще разкажа, се развива в рамките на 5-6 дни, най-много. Майката ми казва, че в а, това, което и казват в болница, че става въпрос буквално за часове или за дни детето да си, да си отиде. За, за, Вариантът за него е към сърцето му да бъде или сърцето да бъде премахнато и на негово място да бъде монтирана на една, едно устройство, една машинка, която да го поддържа живо до като дойде самата трансплантация, което сега да ни бъркам факт, да ни кажа някой глупост, мисля, че в България това нещо не е възможно. Идеята беше тя е, да бъде транспортирано в Индия, там да му бъде монтирано това устройство и да дочака а, на лично сърце орган. А, но дочакване Но. но, но, но Лекарите се пресняха, че а, няма да има време да. Просто ще са, детето ще почине, докато бъде транспортирано там и няма да може да му бъде монтирано там. А транспортирането не е просто отиване с самолет. <съща> сега, сега ще разкажа. Пуснахме кампанията, започна, започна фундонабирането. Напрежението беше огромно, защото. А, майката беше пред сирив, бащата също, а, беше им отказан транспорт с, с Спартана а, по някакви административни условия, не знам какви, и от болницата препоръчаха, има такива транспортни фирми, които имат медицински самолети, идва самолет, малък самолет, който те взема с нужната апаратура и медицински екип, за да може да те транспортира. А, може би от порядъка на между 200 и 300 хиляди лева струваше транспорта от София до Индия, Uh, събрахме тази първа част. Тоест ние нямаме пари за лечението, но трябва първо да платим транспорта. Uh, за няколко дни uh, успяхме да съберем тази сума от порядъка на 300 хиляди. Платихме я. Имаше огромни пепети с този самолет. Uh, наидване uh, на сам... Имаше повреда с самолета, беше спрян в Истанбул. Беше някакъв ужас, брутално напрежение, защото ти се бориш, всяка секунда ти е важна. В крайна сметка самолета дойде, взеха детето трансферираха го а, до Индия. Ние, ние платихме а, 200 и колко хиляди а, транспорта. А, и през това време продължихме да събираме пари за, самата, а, за самото лечение и трансплантация, защото по спомен искаха около 300 хиляди лева аванс, авансова вноска да се внесе. Това ми се, към, става просто за 5-6 дни, да mm -hmm. хората да добият представа за напрежението. А, Успяхме да съберем и авансовата вноска. Плати се. Това става докато детето се транспортира а, на там. А, плати се авансовата вноска, а, те пристигнаха на място. И буквално, това е чудо. След а, 24 часа или след 48 часа, не съм сигурен, се намери сърце. Затварите, трансплантира му се сърцето, доплати се лечението и към а, днешна дата. Бебе Кристине жива, живо детенце, тук в, в, в София. Върнаха се и това е, това е чудо. 1 милион лева, една седмица или 10 дена, транспорт с специализиран самолет, сърдечна трансплантация. А, не знам дали успявам да го, yeah. а, да, го, да, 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 да го обясня на хората, но това беше кампания, в която а, буквално една седмица и аз и колегите ми. Бяхме натръни, защото във всеки един момент детето можеше да се отиде. Mm. Но всъщност всичко приключва по най-добрия начин. Велико. Много се радвам. Сигурен съм, че има още много такива кампании и ти благодаря. А, нали да разкажа аз как попаднах на, на твоята фундация. Всъщност аз съм чувал, просто както ти казах имам аргументи, които наистина много ме тежат. ми емоционално да, да, да се правя на Господ, аз така се чувствам. Сега ще прецена да, за кой ще даря пари, за кой не. А, и имах един много труден момент сега това лято, Изоставах много старите епизоди на подкаста и някои от доброводците на, на подкаста казаха, бе, ние можем да ти помогнем, ще разписваме епизоди. И аз казах, добре, само ми кажи после какво ти дължа. И става дума за Весто, тя е в щатите, в Колорадо живее. И тя ми каза, ми, виж сега, ти не ми дължиш нищо, обаче какво ще кажеш да дарим на кампания, аз казах само кажи коя кампания. Казваш ми коя кампания и тя каза, мисля, че за Митко беше. Да. А, за Митко. Аз казах, добре, даряваме. А, дарихме няколко стотин лева, мисля, около 300 лева дарихме и след което аз получих а, дали, сертификата за да, дарение. И това за мен дали, беше супер. Аз, аз нямам нужда от сертификат за това дарение. Аз знам, че Даравеки го и тя първо се е поинтересувала, разбрала е, знае, а, нали, избрал, беше избрал конкретната ка кауза. И, и, и така стана, че ние с теб се, тогава се свързахме. А, мисля, че тогава от екипа ти ми писаха, аз писах обратно, а, ти после пък ми се обади, почнахме да си говорим. И тогава, малко след това, стана и това с а, тази а, измамната кампания. Така че това е и реално контекста, в който ние се запознахме. Uh, радвам се, че си попадал на срок човека при това и се радвам, че днес си тук и разказваш за това как едно съвсем обикновено момче от Добрич uh, просто решава да отдаде живота си на това, което има принос за обществото. Защото аз започвах и подкаста, то е отговор на моята мечта, за какво мечта да помагам на другите живеят по-добре. И как си помогнах на себе си и ми почнах да слушам и не подкаст, и ми то в България няма, нищо пък да не направя. Така че и ти си открил твоя си път към това да живееш мисията си, да помагаш на другите. А това е за мен най- това е най-на върха на пирамидата на масло. Това е предай нататък е просто абсолютния връх, защото вече не става дума само за теб, Ами и за другите, на които да помогнеш, които са извън твоето непосредствено семейство. И ред на мис искам да те питам, като един баща с а, твоето, твоето дете е малко по-голямо от моето. Да. На колко е? На две. На две. Еми, моето е на, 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 почти на пет месеца. Какъв съвет би ми дал, като от баща на баща, за отгледане, гледането на едно ам, бебенце? Аз не бих казал, че имам кой знае какъв опит. Какъв съвет? Нещо, което ти е помогнало? Нещо, което ти а, е. Ами, аз в момента това да бъда родител, всъщност всяко действие, което правя, е много внимателно мисля аз какво предавам, на, какво предавам на това дете. И като съвет бих ти дал да му предаваш само положителна емоция, защото това лично според мен е много важно и да го оставиш mm -hmm. детето да бъде себе се, не да живее твой живот или твоите мещи, или твоите... как да кажа да го поставиш в твоите рамки за живота, а по-скоро да го оставиш то да, да бъде себе си, то да живее живота, който а, иска да живее напред. А, това е нещо, което а, аз дори се боря с себе си да не рамкирам своето дете, защото прави нещо, аз смятам, че това не е правилно, обаче като го погледна по-отгоре, то не е нещо, кое знае какво. Просто аз в дадения момент искам да го рамкирам. А, и, и се старая да, да не го правя, така че това е съвет, който бихте дал първо сигнал. Ще се, абсолютно ще се опитам да, да, и да позволя да живее живота така, както тя иска. Аз много харесвам на Халил Джобран една конкретна поема за нашите деца, за това, че всъщност ние родителите сме а, лъкът, от който те си стрелват в живота и те не ни принадлежат, те принадлежат на живота и Точно имат така. правото да, а, да, да избират за себе си. И за нас като родители най-важно е да бъдат здрави и щастливи нали, от там на И да им, дарим, да им дарим един добър фундамент yeah. в началото, на база на който те да продължат да се развиват. Супер. А, знаеш, обикновено какво опитам гостите на края на, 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 на всяко интервю и то е. Как според теб, Павел, да направим България едно по-добро място? Еми, той е много прост отговор. Първо трябва да подобрим себе си. В момента, в който подобрим себе си, открием себе си, подобрим себе си, а това е момента, в който ще почнем да, да подобряваме обществото. Ти преди малко спомена пирамидата на масло. А, просто се изкачва и по пирамидата на масло. В момента, в който стигнете над трето стъпало, от трето стъпало нагоре, а, Стигнете ли там, виж, почнете да искате да подобрявате обществото. Така че, това е. Велико. Много ти благодаря за този съвет. Но ще се, се наложи да се върна малко назад, защото забравих да те питам нещо, пък ми беше важно. А, добре, а две години на платформата до тук. Какво е бъдещето на фундация Павел Андреев? Ами, а, той е мечта и цел вече. А, предстои пускане на може би, когато публикуваш а, видеото вече е пусната, новата платформа която е третата версия на платформата, която ще бъде вече много, много хай левел според мен. И платформата ще бъде преведена на изключително много езици. Моята а, цел и мечта в момента Law of Attraction, това, само това мисля в момента, е как искам ние да а, започнем да упражняваме своята дейност локално в а, всички държави по света. Мисля, че са 194 държави. Ако мога в 194 държави да бъда, за мен това ще бъде огромен успех. Искам а, фундацията, името на фундацията и платформата да се споменават точно така, както се споменават най-големите организации в а, света. Смятам, че може да го направим това нещо. Имаме опит и аз ще работя в а, тази посока. Нямам търпение да започна да да оперираме в други държави, защото в България се в Европа, в България, Румъния, Полша и частично Германия се събират средства доста за лечение, но в другите държави има кампании каквито, за каквито ти даряваш за а, научни изследвания, за откриване на нови, по-добри лекарства за рак, за експедиции, за. Просто има страхотни кампании, от които аз искам да бъда част и искам да се запозная с хора и организации, които организират такива кампании. Искам да се включа в това нещо. Така че, моята цел за следващата година е да започнем да оперираме в други държави. Това не означава, че не ще спрем в България. Платформата е създадена в България, тя е създадена да помага на българи и никога няма да. А, никога няма да спра да го правя, докато мога, докато имам възможност, ще се случва, но дългосрочната цел е това. Като искам, мащаба понякога налага охлабване на правилата. а всъщност искам модела, който имам в момента, да оказваме, да даваме сигурност на дарителя за средствата му. Искам да, ам, искам да го запазя този модел, каквото и да ми струва, колкото и трудно да бъде. Искам за големите суми пари, които постъпват по кампании, да мога да гарантирам на дарителите, че ще бъдат използвани целево. Това е на, това, на фона на глобалните платформи, а Синокеан, те не работят така, те работят просто като софтуер, като услуга. По този начин ще се опитам да оформя Синокеан в това нещо и много се надявам да стане. И отново ще го кажа, каквото и да ми косва, какъвто и човешки административен ресурс да, да налага. Искам да го направя, защото по този начин печеля по-важно ми е да спечелят дарителите, отколкото да стана просто един софтуер за размяна на пари. Ето, как един човек може да влезе в технологиите в IT бранша и да променя България към по-добро и тук ми дойде на ум, че. От строителен инженер, ти се превръщаш в строител на бъдещето, така че благодаря ти Павел. За мечтите, които имаш, целите, които имаш, благодаря на хората, които те подкрепят. Не само дарителите, екипа, който работи за платформата, който се чува с хората в нужда, който се радва с тези, които се радват, който е емпатичен и страда с тези, които страдат, но... Това, че продължавате да се борите и тези ам, вълни от емоции не ви спирате, напротив, те ви карат да, да искате повече и повече да помагате на хората, не само в България, а по целия свят е, е страхотен. Ам, уважаеми приятели, на гости ми беше Павел Андреев от Фундация Павел Андреев, най-голямата платформа събиране на дарения за ам, медицински цели и социални каузи в България. Ам, надявам се скоро да се използва по целия свят. Пожелавам ти тази мечта да се сбъдне. Знаете, свърх човекът с Георги Нев, всеки вторник ги разказва истории, които вдъхновяват. Надявам се, че днешната е била също такава. Ако искате да ни подкрепите, споделете това съдържание с хора, които биха харесали, бих се вдъхновили, биха дарили на хора, които имат нужда от подкрепа. Дори само от енергията и от това да разпространите, това бихте могли да помогнете по начин, който не изисква вие самите да сте дарител. Знаете, че човекът с Георгия идва всяка следваща седмица, всеки следващ вторник, любимата ви платформа за гледане и слушане на подкасти и ще се видим следващия вторник, когато ще имам още истории, които вдъхновяват. Чао, чао!